Здравейте, много ми е приятно отново да сме заедно в 8:30 на днешния прекрасен ден, 14 май, вторник. И всеки път съобщаваме датите, защото много хора, като им кажем, ето, днеска сме 14, днеска сме 13, така, никога не мога да запомня. Ма защо не можеш да запомниш? Защото работиш такава работа, освен това, просто се появяваш. Помагаме на тези, които никога не знаят кой ден е. И като кажем, днес сме 14 май, драгия зрител, който не знае, че е така, ще скочи и ще каже: о, благодаря ви, че ми казахте. Да. Защо? Това, между другото, което си направила, знаеш ли къде отива и това? Това е така наречения бохо стил. Дето можеш да слагаш бижута всякакви, дето можеш да безформени дрехи, различни цветове, ето такива много. Не знам за какво ми говориш. Аз знам, че днес е 14 май и днес е международен ден на гледането на ръка или така нареченото мае. Каквото и да е. Мае или мае. Аз от ромски мога да си го проведа по някакъв начин, обаче съм абсолютно сигурна, че това не е вярно. Международен ден на гледането на ръка. Да, мила моя. И сега трябва да премина. Трябва да премина на друго. Гергано, дай да ти погледна малко, ма. А обаче няма да ми говориш глупости. Искам да ми кажеш истински неща. Как да ти кажа истински? Аз съм само истинска циганка, мила моя, но истинска гледачка. Само мога да това изиграя. Това е като един, дето отишъл, то беше вид. Един, който отишъл да му направя татуировка и каза: сега искам тук, внимаваш ли, концентрираш ли се много хубаво? Искам тук сега да направиш едно сърце. Можеш ли сърце да рисуваш? Сърце истинско, такова да изглежда като натурално. Добре, ще направиш едно сърце, което да бъде пробито с една стрела. Можеш ли стрела да не... Да, мога. И една чаша или нещо тук, бокал, да събира кръвта, която капки кръв можеш ли да направиш. И после можеш да им сложим малко цвят или... А, да не стане много кич. А то до тук като че ли не е кич. Така че сега, ако ще ми говориш някакви неща, искам да са истина. Аз знам, между другото, че ако има триъгълник, хубаво ясно изразен, това ти е семейството. И ако... Или пълни глупости. Нищо не знам. Чакай сега, трябва да вляза в роля. Сега, моите момиче, ти пари имаш ли? Не. А, трябва да се бръкнеш. Виж каква огромна рокля имаш. Бръкни се, от някъде няма ще изкараш нещо. Няма в рокля, мислиш, че крия пари? Абе, има, бе, ти си заобиколена от пачки. Тази рокля е номер, защото като се качат 2-3 до 5 кг, нищо не се разбира. И като ми кажеш, но ти си отслабна. Ма не съм отслабна, бе, но с 3 номера по-големи дрехи. Но ти сега, госпожа, дрехи. Да ти кажа две приказки. Първо, голяма любов в средата на август. Любов за цял живот. Трети брак и две деца. Това го приемна сериозно и средата на август, който ме погледне, ще тръгна сред него. Ще ти дам алкохол с пръстенчета. Не, няма да стане. Не, няма да стане това с пръстенчета. Не. Добре, нека да видим сега тогава, след като казахме вече, че това е международния ден на гледането на ръка или така нареченото майто, нека да видим малко информация за това. Не, дай да продължа. Няма да продължиш, не. Простите си ги искам. Гледайте. Мая или Маето е женски ромски празник, ден на шегите и лъжата. Празнува се на 14 май с големи веселби и богата трапеза, на която не присъстват мъже. Това е ден на гадаенето и предсказването на бъдещето. На 13 рано сутринта две жени вземат украсено с цветя котле, мълчаливо го пълнят с вода от три чешми. Късно следобед с котлето в ръце двете обхождат къщите и всяка жена слага в него обица, пръстен или друго. Накрая на обиколката го поставят под стрехата на избрана къща, покриват го с много тънка кърпа. Освен двете жени и домакините на къщата, никой друг не знае къде е котлето. Рано на 14 май, денят Мая, момичетата отиват на полето, берат Мая цветя, закичват се с тях и ги връзват на кръста си. Събират роса от цветята и мият лицето си, за да не ги боли глава. И пеят: Маята да я съберем, на момичетата да я дадем. Ни глава, ни кръст да ги боли, ами да остаряват. Късно след обяд, всички, които са оставили нещо свое в котлето, се събират в двора. Избират едно момиченце, обличат го с рокля, забулват го с кърпа през главата. То вади предметите от котлето и ги държи под кърпа, а някоя гледачка предсказва бъдещето на собственичката на предмета. След това момиченцето показва предмета и собственичката му разбира, че гаданието е било предназначено за нея. След този ритуал започва гощавката, на която се пие без мярка, танцува се и се закачат присъстващите, като често се изричат много критични думи. Традицията повелява никой да не се чувства засегнат или обиден от казаните неща.
интересен празник. Аз съм виждала лудост. Жените как се веселят. Лудост. Абсолютно пълна лудост. Само да кажа, че следващата ни гостенка ще ни вкара директно на лятна вълна, защото с нея ще си планираме летните почивки. Ето я, аз исках да кажа какво ще приготвим да сготвим, обаче Янче, здравей, тя пристига с куфара си. Здравей! Радвам Виж, ти си да телевизионер, веднага се заставаш пред камерите, аз застанах така, че да ви затуля и двете. Заповядай тук. Ако искаш куфара, го сложи там, ние после ще покажем с теб как да си пълним куфара за почивките. Макар, че това за мен е ти идваш с много болна нали? Тема. Искаш да ни изпратиш някъде с гергана за месец веднага. И половина. Къде ще ни изпратиш? Да кажем... Аз съм ходила в Турция. Да кажем, защо не отново в Турция? Ама, ходила съм... Никога не си ходила в Турция. И много искам да отидеш човек, който много добре разбира и езика, и културата, и най-вече е бил преди мен. Защото иначе сам човек може да изпадне в ново. Ма ти трябва да отидеш на организирана почивка, това не е ли ясно? Аз съм ходила в Бодрум и Анталия и мислех, че всичко съм видяла. Турция е изключително масова дестинация, така че със сигурност ако отидете, ще има около вас хора, които познават и културата, и историята, и владеете езика. Ама аз искам малко да ми е такова безлюдно. Не само. Безлюдно в Турция. Да. Нищо не каза. Хем да е екзотично, хем да няма 1300 души около мен. Екзотично е. Има и бутикови хотели, които не са толкова масови. И има по-малко туристи в тях, но като цяло няма как да се отървете от българите, защото Турция е любима дестинация за българските туристи. То и Гърция, така съм била. И Гърция. Добре, просто защо е толкова любима дестинация Турция? Като в началото. Поне в началото, като казвам, имам предвид преди 10 години, всички казват, айде сега, какво ще ходя в Турция? И предпочитаха Гърция. И в един момент имам чувството, че целият поток се изнесе в Турция, може би защото там има по-добро обслужване ли, не знам и аз какво става, обаче някак си предпочитаме обслужването на турците. Не целият поток, но масово хората почиват в Турция, защото Турция е много достъпна дестинация, цените са изключително така подходящи за финансовите възможности на българските туристи. В Гърция по-скоро ходят любителите на по-кратките разстояния, любителите на по-красивите и екзотични плажове, безлюдни такива места. А Турция предлага отдих за всякакъв тип туристи, както за хора, търсещи активен нощен живот, така и за семейства с деца. Има хотели, които разполагат с невероятни забавления за децата, като се започне от аквапаркове, от лунапаркове, водни парзалки, разбира се. В някои от хотелите има аниматори, които даже не биха могли да се нарекат точно аниматори, а те по-скоро са учители. Примерно обличат децата като полицаи и започват да гонят престъпник на територията на хотела. След като го хванят, го изхвърлят демонстративно в басейна. Ама това е, аниматорите вече стигат ново ниво. Те ти правят, не просто ти правят театър, ми те вкарват в преживяване. Точно така. Освен като полицай, има възможност да се почувстват и като лекари, да лекуват пациенти. А въобще заниманията... Не съм го чувала до сега никога. Да, имат и образователен характер заниманията за децата. Има малки светофари в някои хотели, малки автомобили. Учат ги на правилата за движение по пътищата. Те индустрията все повече и повече показва, че за нас се развива всичко. Ама не, това е конкуренция. Те правят всичко възможно, за да могат да привлекат клиенти. Всякакъв тип туристи, всякакъв тип клиенти. Това да е няма недоволни, идея. По никакъв да няма начин. Недоволни. То винаги има недоволни, както да, знаем. Да, даже тази година откриха хотел за вегани в Анталия. Не, това е. Само за вегани? Само за вегани, да. И кухнята е само веганска? Само веганска. Нищо друго? Кухня, да. Освен, че от няколко години са много популярни хотелите само за възрастни, only adults, в които не се допускат деца под 16 години. Ето тази година има само за вегани. Какво ли ще очакваме следващата? Аз, между другото, преди да си говорим с теб на тази тема, въобще не знаех, че има хора, които не желаят около тях да се въртят деца. Но има логика, представи си. Има такива хора, които са си отгледали отдавна децата, други пък, които няма деца и не искат да имат, други, които по друга причина няма деца и не са живели с деца. Ма съгласи се, ти си на плажа, лежиш и бебе и деца, на половин годинка реве, майка му го полива със студена вода, бащата се чуди какво да го прави, а ти се опитваш уж да четеш. И пък веднага реши, че майка му го полива със студена вода, защото съм виждала как детето изгоряло, как тя го полива, как се опитва да му намаже някакво плажно масло. Така че наистина много неприятно да се опитваш да почиваш и около теб да е пълно с хора с деца. Затова това е, защото някой... нямаш деца, затова си мислиш, че майките поливат децата със студена вода. Нали съм го виждала, как?
как? Не съм ги полила, на мен по-ужасното ми е да се намажа хубаво цялата, да се омъзня и в един момент едни дечица да почват да тичат покрай мен, да си правят състезания, нали, да се цопват във водата. Пясък. И те като търчат и като куче, което рови, нали, те направо фърлят навсякъде пясък. Това е направо отвратително. Затова в някои от хотелите плажа е разделен на зони. Има зони само за семейства с малки деца, с бебета, за бебета до 2 години. Има плаж, който е само за семейства с деца до 16 години. И има плаж, отделна плажна ивица, само за възрастни хора, като някои от тях се наричат и тихите плажове. Там са забранени разговорите, забранени са телефоните, забранена е музиката. Да се чувства човек достатъчно изолиран, като на самотен остров. Тих плаж. Да, ама има хора. И после защо хората избират чужбина? Ми всичко е измислено там. При нас не е така. Смисъл... Всяка дестинация си има своите предимства, както България. Добре, не, тъй като своите... много говорим за Турция, нека да пуснем малко информация за зрителите за Турция и продължаваме нататък. Турция е уникално място, бе, да, хора. Аз искам да науча турски. Искам да науча турски, но нямам време. Но всъщност много е важно първото място, на което ще попаднеш, когато тръгнеш да ходиш на почивка в чужбина. Нали така? Изключително важно е, защото... Аз така се влюбих, извинявай, в Гърция. Бях с две мои приятелки и с такова недоверие тръгнах. Викам, тия двете ще ми направят главата, е такава. По-женски... Е, оказа се такъв рай. Бяхме 5 дни. Просто невероятно. Хотела, ресторанта, въобще бе, невероятно обслужването. Това, че се стараят комплименти за дамите. Мъня ядохме смокини, сладолет, топа сладолет. Това пък не съм сладолет. Очаквала в Гърция да го правят. Аз в Турция съм го виждала. Още с яденето хляб, вода. В Гърция също има невероятни места и хотели, в които предлагат много високо ниво на обслужване. Затова е важно човек да попадне още първия път на мястото, което е точно неговото. И ние обикновено, когато туристи идват в нашия офис и търсят своята почивка, ги питаме къде са били, къде са пътували, в кои курорти, каква категория хотел са избирали, какви места предпочитат за отдих. О, вие си имате по-шум... много сериозна анкета, да, за да знаете какво да им предложите. Да, тя е по-скоро под формата на разговор, но е важно, защото ако те са били на не толкова
добро място, да кажем, в нискобюджетен хотел. А ние веднага, познавайки местата за настаняване, предлагаме доста по-добър вариант, изхождайки от финансовият бюджет, с който разполагат туристите. Ако пък са били в висок клас 5-звезден хотел и по някаква причина са се избрали доста по-нисък, веднага обясняваме, че това не е добър вариант, защото те винаги ще правят сравнение с мястото, в което вече са били. Определено няма да им хареса почивката. Така че готови сме винаги да даваме професионални съвети. Добре, ако аз искам да си организирам почивката лятната за Турция, късно ли е на 14 май да тръгна да си търся хотели? Може би всичко е пълно вече или може би те се пълнят от 5 месеца напред? Не е късно, но от няколко години са много популярни ранните записвания, които са с включена отстъпка за ранно записване. Разбира се, човек... Да, речем, януари месец мога да си запиша почивката за юни. Декември. Западноевропейците обикновено започват да планират почивката си за следващата година, още в края на предстоящото лято. А и винаги човек може да разчита на оферти в последната му минута. Винаги има такива. Разбира се, предложенията не винаги са от най-добрите, но пък цената със сигурност е доста изгодна и доста примамлива. Добре, а какво мислиш за тези хора, които прескачат организираните агенции, например, и тръгват сами да си организират екскурсия? Това също е добър вариант. Ако всеки би могъл да се направи резервация за самолетен билет директно от сайта на авиокомпанията и да заплатя с кредитна карта, единствено трябва да се запознае предварително с условията на тарифата, която е за съответният самолетен билет, условията за анулация, условията за промяна на име. Разбира се, има достатъчно онлайн платформи, които предлагат варианти за хотелско настаняване, така че аз лично така действам, когато пътувам със семейството си. А знаеш ли какви трудности съм имала, когато не съм пътувала през агенция? Купувам си билет, трябва да пътувам вече, примерно след седмица, билета съм купила 2 месеца по-рано и обикновено ти на имейла си трябва да получиш потвърждение. И аз получавам не потвърждение на имейла си, а от сметката ми на другия ден получавам от банката, че са изтеглени съответните пари. Обаче до последно вече ще пътувам и нямам потвърждение на имейла, нямам, нищо не пише. Започвам да звъня през агенцията, намирам все пак, през която съм си купила билет и те казват, ами не, няма билет на вашето име. Аз ще летя на другия ден за Германия. И те казват, не, билет на вашето име няма. И аз казвам, да, но от сметката ми вие сте изтеглили парите, в такъв случай просто трябва да направите всичко възможно, защото аз трябва да пътувам. И то бяха такива чудовищни нерви и аз си казах, не, никога повече това няма да го правя, защото не ми е това работата. Нали? Ако това беше през хора, по които се занимават с това, на тях това им е работата. Да, той ще отиде, ще провери. Аз ще съм сигурна, че билетите, разбира се, освен ако не попаднеш на агенции, такива, които са фейк, нали, които по принцип не се занимават. Всъщност, да, то именно за това трябва да се избират туроператори, които от дълги години работят в този бранш, за да може да сме сигурни, че имат достатъчно опит. Не е задължително да са от дълги години в бранша. Достатъчно е да се провери в сайта на Министерството на туризма дали са действащи лицензирани туроператори или турагенти. Това е и да се изиска подробно. Това ли е едно от условията? Едно от условията, може би. Да, първото и най-важно условие е това. Второто условие при резервиране на пътуване, независимо дали е екскурзия или почивка, или независимо дали е само самолетен билет или само хотелско настаняване, през посредник, туроператор или турагент, да се изискат документи, които да предостави агенцията, договор за пътуване, да се изискат платежни документи, фактура за направеното плащане. И от няколко години се предлагат на българския пазар застраховки отмяна на пътуване. Всички застрахователни фирми предлагат такава опция. Единственото условие... Не ако аз си отменя пътуването, да, а ако по някаква причина... Не, точно за това е. Единственото условие е да се сключи съвсем скоро, от 3 до 5 дни, ако не се лъжа, след като е закупен туристическият пакет или туристическото пътуване. Тази застраховка има условия. При заболяване на близък член на семейството, ако на пътуващият не му разрешат отпуск от работа, има условия, на които ако туристът отговаря, застрахователната компания срещу предоставяне на документи от страна на туристическата агенция възстановява напълно заплатените суми. Напълно? Да. Виж пък, това въобще не знаех, че съществува като опция. Да, и ние горещо го препоръчваме на всички наши туристи.
тя не е задължителна, но е изключително полезна точно в такива ситуации. Само да кажа, защото посрещнахме в кухнята. Защото аз знам, че пътуваш много, ти се върна оня ден от някъде, не знам откъде, от Турция. Пак. И аз реших да ти направя, понеже сме началото на лятото, края на пролетта, една трошия, която се прави в моя край, една баница, която се прави в моя край, която се прави с трошия. Тъй като винаги остават някакви трошии от зимата, които така или иначе хората ги изхвърлят на края на пролетта, защото идват вече пресните салати и няма какво да правиш. Никой няма да тръгне да яде туршия, докато има пресни, когато има пресни салати. И има едно, което от рода на зелника, но се прави с туршия. Ще ти покажа след малко как се прави. Това само в вашия край се прави с туршия. Ние го правим с кисело зеле. Не, и вече не в нашия край, аз съм виждала една жена само да го прави. И викам, що така бе? Викам, боже, какви са, колко са беднички, милички. Не, баба ми. Не. И се чудих защо това и си викам, боже, много са беднички. Много... Ми не, защото ние се изхвърля на жената, защото е дала пари, защото е направила туршията, може и от двора да са тима, пак да положила си труд. Практично много. Да, в нея се слагат, гледам хубави кори да използвам, малко мас, туршия и сега хубаво е да се направи с прас лук, защото добива друг аромат, но ние сега в случая, понеже малко закъсняхме, обикновено аз и нарязвам във фризера си, оставям прас да имам, който веднага като го извадя трябва да го запържа, защото иначе се... Нали знаеш като се размрази, какво става с пръза? Ти не знаеш, ти не готиш. Не знам, въобще не знам за какво говориш. Лудница. Да, и лукче ще сложим и едно стръкче само чесън, но това ще го направим след рекламата, защото чакаме и следващите ни гости, ще видите кои са те. Ние вече започнахме да режем лука и туршийката. Само да ви кажа историята на тази мас, която купих. Отивам, нареждам се на пазара и гледам там една жена има, която носи домашни ябълки, домашни круши, мас, боб, който някъде го съди в една градина и идва и домашно произведен, нали всичко. И аз решавам да си купя мас не защото готвя, а защото са ми казали, че вечер, като си намажа ръцете с мас и като си сложа едни ръкавици и така да спя, и сутрин ще се събуда с едни нежни ръчички, като на принцеса, 18 годишна. И аз си казвам, ето това е маста. И те почват да разменят рецепти, защото попадам в едно общество на жени, които правят непрекъснато някакви неща с мас. На бившия ми мъж, баба му, която почина, баба Мария, много често я споменавам в телевизионната ми къща. Тя казваше, ми аз, баба Гирганке, ще взема да направя ини простаци за Великден. Това са уния най-обикновените кораби. Да, и, ма те и бяха чудни простаците. Най-обикновените кораби, които като се направят с мас, може да ги ядеш и 20 дни след. Те задължително се правят с мас. Да, и когато се правят с обикновено тесто, хич не стават хубави. Аз пробвах за Коледа линцери с една рецепта с мас и станаха уникални. Но не казах на моите момичета вкъщи, защото щяха да ми откажат. Да, щяха да кажат, след това ме помолих отново да направя линцери. Аз реших да използвам само масло. Не станаха вкусни. Те ми казаха, мамо, моля те, не експериментирай с рецептите. Ползвай първата. И аз им казаха, знаете ли какво имаше там? Свинска мас. Да, майка ми прави, освен тия простаците на баба Мария, прави едни кифлички от същото това маслено тесто. И една година беше решила да експериментира и да направи друг вид тесто. Така я... Така и се карахме за тия. Никой не ги яде. Нито простаците, нито кифличките, защото то беше... Ма много едро режеш, бе, жена. Успокой се и си води разговор. Ма какви са тия работи толкова са? Добре, няма да ти се меси. Вече, като почнеш така, само окара, да окара и ти блъкваш окара. И жената почва, тука няма отайка, тука има отайка, сега как да й кажа, че аз си мажа на ръцете. Вие какво ще правите? И аз казвам, аз и в момента, в който си отварям устата, аз не знам какво ще правя, разбира се, и започвам да казвам едни рецепти, едни, и вече не мога да се сетя. Та нашата сценаристка ми казва, разкажи историята, но аз не мога да се сетя какво си измислих. И жената ми вика, с мас ли го правите? И аз казвам, чудно става. А то въобще не представя няма какво ще правя, но все едно поисках за... И в крайна сметка много ми стана съвестно, маста е много хубава и аз въобще не я ползвам за това. Един път, два пъти съм се намазала, няма ефект. Не, не става. Така, сега, момичета, ще трябва да ме освободиш тук мястото на котлона, за да почнем... Много хич не ми се щеше, като дойдат следващите гости да мирише тук на лук и на такова, обаче няма нищо, ще се опитат от това. Ето ги. Чакай, ще включа.
Десислава Великова и Калин Терзийски са ни гости. Здравей, Калина, е така през масата. Добре ми дошъл. Здравейте. Здрасти, Здрасти, ама е така. Здравей, застанявай се тук. Ами ние правим една баница, която аз съм виждала само от една баба да я прави. Добре. Баницата се прави с кори, които са хубави. Трябва да са хубави, даже ако може да са точени, обаче тук в студиото не можем да го направим. Какво слагаме? Олио или масло? Малко олио слагаме и запържваме, задушаваме повечко лук и само един стрък чесън. Като идеята е, направо може да ги слагаш. Нищо на мен не ми пречи, че не е загрято. Так само да махна това, да не ни пречи. Махни го. Искате ли чай? Да, Чая... Добре, Янче, ти искаш ли чай? Добре, Яна дойде тук да ни консултира как да си планираме лятната почивка. А Янче, те са ми гости, защото ще се организира първия фестивал на българската книга в Брюксел. Калин ще бъде участник, а ти си сред организаторите ли? Здравейте, много се радвам да съм с вас. Да, съм част от екипа, който организира фестивала, който ще се проведе за първи път в Брюксел. И може би това е първия фестивал на българска книга в чужбина, което също е интересно. И той ще бъде през юни, от 7 до 9 юни. Това е повод да се срещнат български автори на територията на така наречената столица на Европа. В фестивала ще участват много автори. Калин е една от нашите звезди. Ама авторите всичките отиват лично да си представят. Да, разбира се. Това е интересното. Колко автори общо ще бъдат? Ами, ние все още сме в процес на договаряне, но ще са около 12 автора. 12 автора, извън тях ще има ли още българска литература? То не може само на 12 автора да се представят. Ще бъде фестивал, на който ще бъдат изложени много книги, които ще се продават на място, а хората ще имат възможност да задават въпроси на нашите гости, писатели и поети. Там ще разчитате само на български клиенти или български читатели, или има и преведена българска литература? Първоначално идеята беше да са само на български, но после разширихме и тъй като много от нашите автори са преведени вече на много езици, на 7 ще има отделна среща за авторите, които имат преведени книги, а на 8 и 9 ще бъде само за българи. Да, а Янче, Брюксел е странна дестинация, ако трябва да се прави организирано пътуване. Имала ли си хора, които идват при теб? За Калин? За мен. Идвала ли си хора, които идват при теб и искат да им организираш такива пътувания, които са, да речем, искам да отида 3 дни в Брюксел и да разгледам? Да, и аз лично горещо препоръчвам такива пътувания, независимо до каква дестинация. Обикновено се избират европейски дестинации, защото познатите ни маршрути в Европа са част от екскурзия. И времето, което има човек обикновено по време на обиколката, е много малко. Ние се шегуваме и казваме да видиш Венеция от 2 до 4 не е достатъчно. Затова да, приветствам, организираме такива. Има и такива организирани туристически пътувания. 4 дни, 3 дни в едно място, защото оставяйки няколко дни в един град, човек може да усети духът на този град, да се слее с него и да остане с изключително приятни спомени, впечатления. А Калине, с какво може един български автор да впечатли читателите в Брюксел? Къде ти да ножа? Не знам всъщност каква ще е публиката. Един комуникатор, както сега се казва, човек, който говори пред публика, трябва да внимава с правенето на планове и с предвиждането какво ще стане. Всичко зависи не само от хората, а и от настроението, в което ще са хората, от обстановката, от целия контекст, от абсолютно всичко. Всичко зависи от всичко. Затова по-добре да не планираме, а да имаме вдъхновение и да го направим така с добро чувство. Мисля, че
Как се става звезда, примерно? Това е един интересен въпрос. Ами, никой не може да каже и никой не знае. И как в България са скандал? Примерно. Аз само да добавя, че Клин вече няколко пъти е идвал в Брюксел и е печелил награда. Да, и точно това ще ми бъде следващия въпрос. Ти вече си награждаван там. Аз съм, да, носител на Европейската награда за литература за 2011 година. Тя се дава на автор от страна на 3 години. Бил съм и всъщност не в Брюксел, съм бил само веднъж, когато взимах тази награда и ми я връчи принцеса, защото вашето предаване вероятно харесва такива пикантности. Връчи ми я принцеса Лаурентин Холандска, която е писателка също. Може би... вероятно. Тя е детска писателка и е една от многото холандски принцеси. Да, не знам дали може да ги впечатлиме. Примерно аз нямам книги нито на фламандски, нито на френски. Но имам на немски, имам на английски, имам книги на половината европейски езици. И в зависимост от това каква е публиката, а Брюксел е един град, в който има от всяка европейска държава и то много хора. Така като куриоз мога да кажа, в едно семейство едно момиче гледаше българското детенце, на българо-английските дечица по-точно, защото те бяха от българо-английски брак. И момичето каза, ние тук сме цяло море. Аз казвам, кои ви? Ти от Кобрат, дето сме. Тя беше от Кобрат и бяха цяло море от Кобрат. Сладко. Да. Така че може да разчитаме на много, на цяло море от Кобрата, вероятно и от Тервел, и от Исперих. Искате ли да опитате тази трошия? Майка ми е правила. Аз ще гледам много така. Да, опитайте, защото тя има малко консервиран чесън вътре и има вишкав аромат. Колко интересен. Какво? Истинска българска трошия. Да, да. То аз не разбирам много коя е царска трошия, коя е такава, онакава, нали? Не разбирам, обаче майка ми прави страхотни трошии. Всяка майка прави царска трошия, да. Ще знаеш. Извинявай. Ама молите се, замисли още. То гледайте, целият буркан е тук, за да го изядем. Може да ти дам една велица и да си боткаш от... Добре, ние сега буркан. Това, докато го направим на пюре, ще пуснем една информация. Аз съм веган, чак не съм, но съм вегетарианец и съм кулинар. И ще ти препоръчам да не го правиш на пюре, а да оставиш да е... Да хрупка. Благодаря. Така ли да го съм съгласна? Ами няма да е пюре, тогава малко само ще го смея. Пусни го 2-3 пъти на импулс и така, за да ще станат... Да си има парченца. Ама моля ви се, аз ще си такова... туршията се опитайте. Много е хубава и, както казах, всичко българско много ми харесва. Чай с туршия. Да. Много добре. Особено за хората, които живеят в чужбина, всичко българско е много мило и много... родно. Иска само да кажа, че Българската културна асоциация на българите в Белгия организира много това събитие и се разчита да дойдат наистина много българи, защото има българи. И е въпрос на реклама, на комуникация, защото ако едно такова нещо стане престижно, значи когато аз 2011-та взимах награда, дойдоха мои приятели от Амстердам, от Ротердам, дори от Англия, което не е кой знае колко, нали? Все едно са... На един час с влак. Да, да кажем. Да. С влак наистина. От Лондон колко? Кажем, 2 часа. Час и половина, 2. Да. Включено ли е това? Ще си пуснеш ли рекламата, за да пуснем ние пасатора ни? Не рекламата. Ще пуснем малко информация за това, че те ли българина, докато ние, ще кажа, пюрираме това, хубавата българска дума, но не, няма да го правим на пюре, а ще го оставим на по-едра консистенция. Да. Още. И ще е по-красиво. Според Националния статистически институт, българският писател е изключително модерен в момента. През миналата 2018 година са издадени 5623 книги, написани от български автори, срещу 2393 от чужди автори. И това не е прецедент, през 2016 числата са подобни. 5573 български и 2545 чужди автори. Най-популярен е писателят Георги Господинов –
Неговата физика на тъгата надмина отдавна бестселерите на Дан Браун. Големите тиражи на българските книги са в порядъка на 10 000 копия. Близо 10% от българите признават, че не четат книги, но пък 30% прочитат повече от една книга на седмица. 41% са активно четящи. Все повече се търси сериозна литература, както и произведения, които са станали популярни в чужбина. Изключително популярни са и книгите комикси. Мислите ли, че това е наистина реален резултат, че една трета от българите четат непрекъснато? Аз мога да кажа за моите приятели, които пътуват пред няколко месеца, се прибират в България и много от тях в куфъра си винаги имат поне няколко книги. И много пъти, когато питам, искат ли нещо ли донеса, те ми казват две или три, аз казвам само една, защото няма място. Наталка, искаш ли да ми дадеш една лъжица? Всички тия, които са такива, те са възторжени песимисти. В България има страшно много такива хора, които те са воинстващи песимисти и искат да кажат, че е много зле на всяка цена. Ще кажа, че всъщност българското четене, сега за българската литература ще е нескромно да говоря, защото аз съм представител, но българското четене преживява ренесанс. Хората започнаха да четат отново българска литература и то е вероятно и благодарение на българската литература, на самата нея, на качествата и не само, че има много книжарници, че има много добри издателства, че българските книги изглеждат добре вече, а и освен това съдържанието вече е друго. И могат дори да определят датата някъде от началото на новото хилядолетие започна един доста сериозен ренесанс и пръз в него определено имат това поколение български писатели. Няма да кажа нито едно име, защото ще пропусна, а те са много. 50 български писатели, които правят наистина чудеса и много от тях вече не се превеждат в чужбина просто за да, на принципа на културния обмен, да има и преведени български писатели, просто защото издателствата искат българска литература. Да, а има ли съперничество някакво между българските писатели? Естествено. И как няма да има? И то много сериозно, но с малки изключения, които са и грозни изключения. Ма на вас не ви личи, като сте в съперничество? Виж, на актьорите повече им личи, да речем, ако изпадна в такива ситуации. Не сте вътре в кухнята, вие сте в преддверие. Понякога се случват много така остри сблъсъци, защото все пак словото е една територия, която страстите са много силни. Така е било винаги. От времето на Вазов и Славейков, Пенчо Славейков не е можел да понася и Вама, това е известно, нали? Да. Сега, нали, грозните сблъсъци са малко. А важно ли е в литературата правилото скандалът подава? Да, но нека да продава добра литература. Ако скандала продава боклуци, по-добре е да не ги продава. Да. Наталка, трябва ни малко с очица само да сложим тук. Вижте как хубаво почна да мирише това. Да кажем още нещо за фестивал в Брюксел, само че аз исках да попитам Яна, понеже има различни видове туризъм. Нали, има кулинарен туризъм, има ловен туризъм. Има ли културен? Алкохолен туризъм имат англичаните най-редовно си правят в нашата страна. Има ли културен туризъм? В този смисъл културно-литературен туризъм няма, но това е интересна идея. Бих могла да помисля върху нея, защото по-скоро културният туризъм се свързва с посещението на културно-исторически обекти. Но в последно време са много популярни организирани пътувания с лектори, които да изнасят лекции по време на пътуването по различни теми. И това би било така, това ми дава повод за размисъл. Да, чакайте само секунда. Момент, ще бъда кратка. За всеки случай. Готово, готово. Готово ли? Културният туризъм изисква контекст и знания
Обаче да пътуваш, знаейки, това е много различно и много по-изискано и много по-висок тип удоволствие, отколкото да пътуваш, не знаейки нищо. Примерно да отидеш и да разглеждаш Триест, знаейки, че там е бродил примерно Джеймс Джойс, един от най-великите, един от тримата влъхи на модерната литература, заедно с Марсел Пруст и Франц Кафка. А като отидеш в Прага, ще отидеш в къщата на Франц Кафка. И ще гледаш Прага, както я е гледал Франц Кафка, а след това ще отидеш в кръчмата, в която е бил Швейк, героя на Ярослав Хашек. Ето това е литература. Но трябва да знаеш. Трябва да знаеш. А човек не се ражда знаейки. Тоест, ето ви идея. Такива опции в... Нали, за да... Човек вижда това, което знае. Да, учете точно така. Хората да знаят, за да виждат разни неща. И да им е интересно. Е, да. Ама ето, например, Яна, при теб, като идват хора, които да ги консултираш как да си планират почивката, те питат ли те кое задължително трябва да видим, какво задължително трябва да опитаме? Питат, да. Да, питат и ние даваме, казваме своето мнение. Но по повод на туристите, които... има няколко типа туристи. Едните предпочитат да знаят къде отиват и какво ще разгледат. Другите, може би, обичат изненадите, да и се надяват на тях. А да знаят много неща за мястото, където ще отидат. Веднъж си вървях из Париж, не че непрекъснато си вървя из Париж, и в една такава уличка, която никога не би очаквал човек да види каквото и да било, видях един малък страничен вход на вътрешен двор и погледнах табела Осип Цацкин. Някой да му говори. Това е един от най-големите скулптори след Роден и да кажем в началото на 20 век, който е направил и там се намира в неговия дом паметника на Ван Гог, т.е. оригинала на паметника на Винсент и Тео Ван Гог. Ако не знаеш тия неща, ще ти бъде ли интересно всичко? Никога това? Няма да се сетиш да отидеш там. Точно. И да обърнеш внимание. Обаче, просто вървейки по една уличка и знаейки разни неща, ти можеш да се възхитиш и да се почувстваш богат човек. Аз видях оригинала на паметника на Винсент и Тео. Само да взема това. Да, не е малко. Да, културата сега... винаги може да се съчетава с туризма. Сега, аз искам ти да ми кажеш още малко за фестивала в Брюксел, само че това ще направим след кратко прекъсване. През това време ние ще започнем да нареждаме нашата баница и ще ви покажем как изглежда тя. Но тук наистина се получи. Да... Това е фантастична плънка. То се получава като зелника. Както зелето дава киселото зеле, дава киселинка. Сега тук няма да го изчакаме съвсем... Зелника не е с зеле, а с зеления, нали знаеш? Да, с зеления, да. Но другото пък как се казва, което е с зеле? Имаме с кисело зеле, има. Зелник с кисело зеле има. Включваме с лоза и започваме да редим баницата. Казва ли се зелник, нещо, което е с зелен лук, лапът, зелени неща и там зелник. За мен това ще е още една рецепта, която мога да разкажа в Брюксел. Ето, виждаш ли? Това чувала ли си го някога такова нещо да се прави? Само да добавя, за да не пропусна и другите автори, които ще ни гостуват, ще бъде Емил Андреев, Здравка Евтимова, Христо Каранславов, Мартин Ралчевски, Карастоянов, извинявам се. Да, поне имаме поет Христо Каранславов, който живее в Брюксел. И съчетанието е всъщност, има хора, които живеят в Брюксел и пишат, и затова има и малко по-неизвестни имена в списъка на фестивала, като Бета Наур, Ирина Папанчева, Деси Цветкова, Ценка Кучева, Калина Янева. Ние българите сме малко така, че неизвестни хора няма. Примерно Ирина Папанчева, аз съм бил рецензент на първата книга, така че... Моля ти се, кажи ми, случва ли се... Аз в момента я чета. Да. Случва ли ти се да прочетеш книга на твой колега, български писател, и да кажеш, е, това нещо ми се иска, аз да бях го написал.
И да отидеш искрено да му кажеш, виж какво, пич, или това ми се мила случи... моя, направила си нещо уникално. Всъщност, да, всъщност, сега ще я да кажа не мисля, защото ми е прекалено специфичен начин на написане, но случвало ми се още в младостта ми, и така започнах да пиша сериозно, когато четох на Людмил Станев нещата и си казах, аз трябваше да напиша това, и а той, между другото, е също лекар, също психиатър, поздравявам го. Ако случайно гледа. И също толкова луд, колкото теб. И да, и прекрасен. Той на 50 годишна възраст се хвана по-луд. Хвана се в бърза помощ да работи на 50 годишна възраст. Браво, да, човек. Страхотен. Да. Един от наистина най-добрите български. Както каза Деян Ненев, българската литература се свести и благодарение на разкази на Людмил Станев. Да. И има прекрасни... като Кристин Димитрова, на Елена Алексиева някой, ето виж, мъж да иска да е написал неща като жена. Е, това пък не бях го чувала. Тя е страхотна, между другото, аз съм. Елена Алексиева е много добра писателка. Страхотен стил. Кристин Димитрова е чудесна. Тя също е една от причините аз да се свеста една сутрин като писател и да реша да се захвана с това. Да, не са малко и българските писатели са всъщност... чудесни, защото културата ни е наистина приела от много източници. От Русия, от Западна Европа, че дори и от Ориента и от Изтока по някакъв начин. И ние имаме, да не говорим пък като народопсихология, колко много източници на това, което сме. Така че просто трябва да направим всичко възможно да ни усетят хората по света. Да усетят какво сме. А затова така трябва самочувствие, освен всичко. Янче, когато, понеже Яна си е донесла един куфър, в който ще покажем как успяваме да си съберем багажа, когато имаме малък куфър и възможност да вземем по-малко неща, хората, когато си планират почивките, вземат ли книги, истинска книга от хартия или разчитат на електронните четци? И след това ще ви питам и вас, какво мислите вие за тези четци? Бих могла да кажа за себе си. Аз като професионален турист внимателно обмислям и планирам нещата, които трябва да взема със себе си. Задължително се взема списание и книга. Поне една книга. Макар и за 3 дни да пътувам, имам списание и 2 книги. Даже и да не ми остане време да ги чета дълго, поне ги отварям и така не тръгвам без книга. Присъства в моя чек-лист, който имам с нещата, задължително. Които са ми, да, мен много приятно впечатление ми прави в самолетите. Непрекъснато има хора, които държат книги и четат. Непрекъснато, винаги. И понеже не пътувам с метро, колегите, редакторите и сценаристите, когато подготвяхме това предаване точно, казаха в метрото, много често виждаш, и то много често виждаш млади хора, които държат книга в ръка и четат. Което е фантастичен знак. Да. Аз смятам, че младите четат в последните години и това е много приятно. Кали не смята така според мен? Младите четат доста много впечатляващо, много те и пишат въобще. Интелигентните млади българи и по-образованите имат... Литературата започва да става мания. Започват някакси така да се превръща в едно много престижно за образования млад човек занимание. Точно и мания е се превръща. Модерно мания е. И е модерно. Да. Да. Така ми каза малката ми дъщеря преди няколко години. И това осигурява... Каза, че е модерно да се четат книги. Да. Осигурява една голяма основа, чисто количествено, от която да все пак хубаво да си спомня, че качествените как беше... Нали, количествените натрупвания... качествени изменения. Да. Трябва да има една голяма маса от пишещи, съжалявам, че се изразявам така натуралистично, но голяма маса пишещи, сред тях да изпъкнат наистина добрите. И това се случва. Но младите четат четци, това е ясно, нали? Сега не е необходимо да
четеме на глинени плочки като в Шумер. Е, да, де, ма как би се чувствал ти, ако без твое позволение твоя книга се качи? Много добре си се чувствам. Така ли? Не, аз съм суетен човек и... Еми как? Добре, де, знаеш. Да речем, цената за това е, че да, нали си много четен наистина, и много известен, но как ще се чувстваш? Нали книгата си е направил, наистина, за да се продава? Да, те... Не мисля, че в България и точно по този начин се ощетяват кой знае колко писатели. Може би издателите се ощетяват. Писателя би трябвало да има около 70-80% ход на рекламата. Тоест 70-80% от нещата да прави без да взима пари за тях, но те да изграждат имиджа му и... Тоест да не правиш всяка своя стъпка и да пишеш всяка своя буква, за да спечелиш паричка. Да. А трябва да правиш голяма част от нещата, за да печелиш... Имидж не е хубава дума. За да печелиш любовта на хората. Още по-хубаво. Добре, а на теб някога налагало ли ти се да работиш нещо друго, за да можеш да се издържаш като писател? Или разчиташ само на това? Много неща, но всъщност с писане съм си изкарвал парите почти. Аз, ставайки лекар, няколко месеца преди това вече бях сценарист на предаване. Аз съм бил сценарист на почти всичко, включително за Кратко и При Слави. Но съм бил на Каналето сценарист, на Шаш, на Пълна лудница, на купища смешни неща и тъжни, какви ли не. Писал съм от 26-7 годишен по почти всички списания, вестници, които може да се сети човек. И съм работил и по рекламни агенции, но съм работил и като лекар, анкетьор, като какъв ли не. Налага се. Еми да. Налага се. А само да добавя, да, че екипът на асоциацията работи на доброволчески начала в Брюксел. Всички също работят нещо съвсем друго и понякога и сме... Екипът се увеличи. Започнахме през януари 3 души, а сега сме вече около 15, което... показва, че има нужда от култура и от книги, но и че някои неща се правят не само за пари. Всичко е икономика, обаче под икономика не се разбира стотинка джийство и сметка джийство. Печалбите не се мерят в пари. Ето тук, между другото, в туризма, Турция затова толкова добре и върват нещата на Турция, защото някакси знаят, че ще имат печалба, ама не го правят на всяка цена и само за сезона. Само да ви така? Кажа, само да ви кажа какво правя. Плънката, която е останала, я слагам тук между спиралките. Между редовете. Между редовете, да, ето така. И сега ще сложа и малко водичка, защото тук сложих както контекста ти... Контекста на баницата. Да. Ти я удави в маса тая баница. Ама малко маса и мазнинка. Нека красиво да се получи. Да, вижте колко приятно. Наталка, дай малко вода и слагаме да се пече. Ето. Само да ви питам, вие обичате ли да пътувате двамата? Имате ли време? Аз много обичам да ходя на такива места, където върша и работа. И всъщност всичките ми пътувания... Сега бях съвсем скоро в Истанбул, където представихме първия наистина голям десант на българска литература в Турция. 12 писатели бяхме, а сборника съдържа 18 писатели. Сборник разкази. Наистина впечатляващо представяне на българската литература. Сега сме в Брюксел. Преди 4-5 месеца бях в Цюрих, където за моя роман Лудост преводачката взе най-голямата награда за изкуство на град Цюрих. Наградата се казва Конрад Фердинанд Майер, а преводачката е Виктория Попова, която е българка, но живее от край време в Цюрих. Да. Твои книги превеждани ли са на турски? Не, само разкази и сега участвам в този сборник. На турски не. Отделни неща. Аз напоследък обичам да пътувам също, за да свърша и някаква интересна работа. До преди време пътувах с удоволствие, ваканция или да се върна в къщи. И понеже около 15 години живея в чужбина,
Много пъти ме питат хората за България и не знаят много, и не, но то е нормално. Затова правим и такива фестивали, за да чуят малко повече. И да, когато ми задават въпроси, да имам нещо, което да им покажа. Много е хубаво да научават за България по положителни поводи. Да. Ние с Яна сме си говорили, че има страшни оплаквания от турска страна. Например, когато бъдат изпратени български туристи. Какво бяхме видяли, Янче, миналата година? Това са много изолирани случаи. Изолирани, но все пак почти незначителен процент слава. От пътуващите българи в чужбина. Тук е мястото да кажа, че всъщност българина притежава завидна туристическа култура. Дали до известна степен, случаи, защото... да ги казваме ли въобще? Не, мисля, не. Че няма нужда. Добре. Дали до известна степен, защото сме така все още притеснени, излизайки, не можехме да пътуваме свободно до преди няколко десетки години, но българина има добра туристическа култура и се държи възпитано. Това са моите впечатления. Я да видим на колко сме сложили баницата. 220. Аз вече нямам контакт с колегите ни, които вече замлъкнаха и стоят и слушат, какво говорите. Нека да пуснем една информация на нашите зрители за различни курорти в Турция. Какво ще бъде това? Анталия, Бодрум. Аз сам там съм ходила, затова сам тя си знам. Много са. Фетие, Мармарис, Кошадоса. Добре, за да видим кое ще си харесате. Ние продължаваме да си говорим в студиото, да чакаме баницата да е готова. Със сигурност Калина не си присъствала сигурно на такова интервю, в което се готви. Само кексове съм трябва. Дано да не сте се изнервили много, но нека да видим сега информацията за турските курорти. След това продължаваме. Много интересен ден се очертава в нашото студио днес. Чакаме баницата да се приготви. Видяхме и надявам се сте направили вече своя избор, макар че то от две минутки не може да си направиш генерален извод къде искаш да отидеш, Мармарис, Анталия или Бодрум. Макар че Бодрум, вие казахте, че не сте ходили, нали? Аз лично не. Горещо препоръчвам. На Бодрум ли казаха перлата на... Какво беше? Не, това клише се използва за много курорти в цял свят. Да, същото. Но в Бодрум се е намирало едно от чудесата на Стария свят. Това е гробницата на Мавзол. Наименованието Мавзолей, което познаваме, всъщност идва от там. Аз съм ходила там. Да. Да. Видя ли го това? Въобще Бодрум ми направи впечатление като място, където
Ох, веднага почнах да приглъщам, защото се сетих на какви места съм сядала да обядам или да вечерям. Страшно вкусно готвят. Изненадвате с някакви неща, които са хем стандартни, хем нестандартно сготвени и нестандартни на вкус. Освен това е толкова пъстро и толкова народ от цял свят има около теб, че ти се чувстваш не в Турция, ми някъде не знам къде. И после, когато това го използвах, това сравнение пред приятели от Турция, те казаха, напротив, точно в Турция си се чувстваш. Така се чувстват хората, като дадат на почивка. Тук даже някой много известен актьор или актриса беше, които обичат да ходят там на място. Няма да казваме марката на хотела, за да не стане реклама. Но общо взето много, много прекрасно място. И разни приятели, като разказвах колко съм впечатлена от Анталия и Бодрум. Бодрум съм ходила лятото, в Анталия май зимата. Да. И ми казаха, че всъщност това далеч не е единственото хубаво място в Турция. Така че горещо ви препоръчам. Аз предпочитам Турция пред Гърция. Макар че много от гръцките, от турските курорти имат архитектурата на гръцките. Може би защото до началото на 20 век някои от тях са били и гръцки територии. Знаете, за размяната на населението има много места, които изглеждат изцяло като гръцките курорти. Примерно Бодрум е едно такова. Там сградите са ниски, строителството е ниско. Подисани са в тези типичните бяло-сини оттенъци, цветове, с цветя, които се спускат по тях и до известна степен той е ниско строителство, защото Бодрум е земетръсна зона. Това се отнася и за много гръцки курорти и острови, но да, очарователни са. Добре, дай да видим баницата, каква става с нея. Ела да си я видиш. Аз съм била в Алания и там светлина. Български къщи. Топлина ще му удари. По склона. Да, ама е рано, които много прилича, че е рано. Нашата и тяхната, тази нашата възрожденската архитектура. Ама аз не бях ли на Нова година в Алания всъщност? Не, ти беше в Кемер. Подножието на планината Торос, да. Да. Имаме ли още нещо да кажем за фестивала в Брюксел? Благодаря. Аз искам само да кажа, че все още има автори, които преговаряме да дойдат и че ще се надяваме те да дойдат в следващия фестивал. Да. 8-9 юни, като на 7 започва за чужденци с преведените книги, а на 8-9 за българите и че ще представим много книги и издателства също. И други автори, които ще има щанд за книги на автори, които не могат да присъстват на този фестивал, но се надяваме да дойдат на другия. Какви са нещата, които задължително вие слагате в куфъра си, защото след малко ще редим куфър с Яна? Мъжете са книга, много по-семпли в подготовката. Да, защото говорим за книги. Два панталона, две ризи и си готов. Да, два панталона, две ризи, но и книга и понякога може един панталон да отпадне заради втора книга или трета книга или четвърта книга, защото в края на краищата да с едно ястие не може да мине един истински обяд. А като пътува човек, има и време да чете. Аз чета непрекъснато където и да хода и всъщност си правя такива подборки на книги спрямо пътуването. Ма и ти си от четящите хора. Четеш много. Писател, който не е четящ човек... Не е писател. Какъв писател, интересно ще. Аз имам една приятелка, актриса, която пише и пиеси. И тя ми беше казала, защото аз събирам интересни списания, статии. Имаше няколко такива, които се заслужаваше много поредици. И казвам, искаш ли това да ти дам да прочетеш? И това, и това. И тя казва, чакай малко, аз все пак трябва да имам време и да пиша. Не мога да чета непрекъснато. Дайте да видим баницата, да вадим. Айде, вадим я. Сега имаме ли нещо с което, горещо, с което да... Аз само мога да кажа, че миналата седмица, като бях в Брюксел и четях една книга на кирилица. И това беше много добър повод за разговор около мен. Хората започнаха да попитат какво четеш, какъв е този език. Даже я снимаха. Да ме питат. И аз винаги обяснявам, разбира се, че кирилицата не е руска азбука. И че Кирил е българин. Да. Вижте какво съм сготвила. Гледайте. Страхотно. Ето на туршийник. Невероятно. Гледайте каква красота. Няма ли някой, който да ми направи една снимка? Не. Няма. Чакай, ще те снимам. Моля се, снимаме с туршийника. Не стига, че готвиш. Рядко пък трябва и да се фукаш. Боже! Ама не, аз тук вече толкова много готвя, колкото в живота си не съм готвила. Ето. Добре. Ми ние сега ще си опитаме тази... Дай Наталка да почнем да режем. Колегите, когато преценят, ще пуснат реклама. И аз ще ви оставя да опитвате, докато ние с Яна ще се оттеглим там да редим куфър.
Защото, ето, вижте колко сочно става. Това е от мъжчицата. Да. Нали? Опитахме баницата, тя е фантастична. После ще опитаме и пред вас, защото ще се понахраним вече. То наближава обяд. Но тъй като си говорихме с Яна как да си планираме почивката и говорихме за това какви неща трябва да вземем в куфара, ти си ни донесла един куфар, дай да покажем как го пълним. Ще да кажа как го тъпчем. Защото аз съм такова малко куфарче, трябва яко да тъпча, за да може да ми се съберат нещата. А ти сигурно обичаш да си тъпчеш нещата. Аз тъпча до последно. Не, прави ги на руло. Янче, не имайте знам, предвид, че това е куфар за салонен багаж. Така че той спокойно може да се вземе в самолета всеки. Когато се качва, се пътува с такъв ръчен багаж, течностите, които можем да качим, не бива да надхвърлят опаковки от 50 мл. Аз като професионален пътешественик си имам списък за всяко пътуване. Ето това е да. Истината. И аз имам списък. Да, ма така се прави, когато така се прави. Да. Освен да. Това, сега съм се купила едни несесери, в които се слагам дрехите отделно. Общо взето куфъра ми изглежда като аптека и е много красив. Имам едно обаче е познато момиче, което много обичам. То просто взима нещата, ето така дрехите и ги слага така в куфъра. Не може да има такива хора. Има такива хора. И наскоро пътувах с това момиче, няма да споменавам как се казва, защото то ще се припознае. В хотела, в който бяхме отседнали, тя по същия начин си ги беше извадила на леглото. Абе, какво говориш? Не може да има да, такива хора. Да, и камериерката и ги беше нагънала всички дрехи. Сладка. Всъщност, дрехите всеки може да си ги подреди в куфара, както на него му харесва. Нека да ти покажа какво правя аз. Но когато някой пътува и освен дрехите, които носи със себе си, си е направил и шопинг и се оказва, че куфарът е твърде малък, тогава се започва с японския метод на нагъване на дрехи. Ето го, това е моят метод. Да, ето така. И всъщност така дрехите вземат много по-малко място. Ето така. Точно това е истината. Ще се окаже, че не сме намерили достатъчно дрехи наши лични, за да тъпкаме сега като хората. Добре, само да видя да какво покажа. Ще правиш с моето яки. Твоето яки аз би го нагънала така, то както ми е много нагъвам любим, моите. Да, аз ги нагъвам много внимателно, като професионален пътешественик. Виждате ли, колеги, как се нагъва? За да не се мачка, за да може човек, когато си го извади, да се го облече, да не му се налага да го глади. Виж сега, Янче, тук отгоре върху куфара го сгъвай. Ами аз го сгънах вече. И то е сгънато, да. Важното е, че трябва да се сгъне отпред да се закопчеят копчетата, защото иначе... Да, за да не се мачка. Но гледай пак повтарям, какво оживление настана. Всеки може да си сложи дрехите в куфара така, както му харесва. Важното е да пътува и това да му носи удоволствие и емоционален заряд. Добре, ти имала ли си такива пътувания, при положение, че толкова много не се спираш въобще? Пътувания, в които толкова много неща да си накупиш, че да не можеш да ги събереш в куфара. Ами да, имала съм, купувам си нов куфар. Аз съм го правила това да, два пъти. Да, го правя. В Италия беше единия път, когато отидох и те просто изсипваха дрехи по улицата за между 1 и 5 евро и ти се побъркваш, защото те наистина са качествени неща и там ми обясниха, че това са свръх произведени стоки. Освен това имаше нещо друго, което не съм виждала тук да се прави. От големите марки, известните, разни дрехи, които и лика е повреден на копчето, или ципа е развален, те не си играят да ги поправят. Тези дрехи директно се изхвърлят. Отиват от там разни хора от ателиета, вземат тези дрехи, поправят ги, сменят ципа и ти го продават за 3 евро. И пак печелят. Обикновено в големите магазини в Европа, в големите европейски градове, не чак толкова големи, във всеки магазин има и куфари. Магазина може да е за дрехи, може да е за обувки, може да е за обаче аксесуари, куфър, за да може но да има куфари, да. Що спряхте? Защото къде са ни дрехите? Ние уж много дрехи, много нещо. Няма дрехи, бъди тия работи. Ами да, ето сега идва ред на... Сега ще ви кажа какви са тия работи. Това са ми очилата, ето ми дрехата, очилата ми, това познайте какво е. Това ми е бруканчето, в което аз си прибирам пакетчета чай. Които само ти искам да се ми не даваш на други. Естествено, никога не изваждам, прибирам си ги. Сега, това ми е бележника, без който не мога. Бележника с агендата, с събитията, на които ще ходя и въобще програмата ми. Вижте сега какво е това. Обикновено дрехите се слагат, ако има такива несесери за дрехи в тази част, а тук древните неща, за да могат да се затворят с мрежичката, но и това е добър вариант. Няма друго. Няма ли? Зарядното никога няма да си го нагъна така. Ти ли го нагъна така без злодей? Да. Никога това нещо няма да го направя. Обикновено след... удар ще получа.
Просто не мога. Нашия просто не мога. Какво окъра, ти ми нагъна на обратно това кабелчето. Смятай колко съм добра. Смятай. Не си добра, ти си изрод. О, не, ти си имаш начин за нагъване. Е, как следвам му така, както съм си го купила? Е, кое му е смешното? Погледни колко красиво стана. Готови сме за път. Чакай, къде сме готови? Не сме си ви сложили химикалките. О, да, забравихме. Добре, ако трябва да сложим тези неща отдолу. И обикновено си го слагам с едно кабелче, тук си го стягам. Така, само искам да ви кажа моите химикалки. Колеги, разказвала ли съм в студиото, да не се повтарям пред... Не, за пръв път, да... Разбира се, моя не се серия на точки, защото нали, точките са властелините на моя живот. Мога ли да и го сега... пипна, извинявай? Само да пипна така. Само така няма да го пипаш. Само да кажа за това и след това ще кажем какво задължително трябва да има в нашия списък той, който си правим. Аз знам, но искам и ти да ми кажеш. Питат ме колегите, някой да ми даде химикалка в студиото, защото сме забравили, да речем, някой е забравил. Аз никога не съм забравила, аз си нося това нещо с мен. И колегите знаят да не ми искат, но попадаме с някой, не всеки път екипите сме различни, когато работим по единични филми. И някой казва, питай Гергана, тя да ти даде химикалка. И този клет човек, който е дошъл без химикалка, идва при мен и казва, Гергана, дай една химикалка. Аз пълно мълчание отварям. Не мога. Правя така. И казваш? И казвам, ами нямам. И те казва, шегуваш ли се? И казвам, не се шегувам, не мога да ти дам. Това ми е химикалката, която ми е от Лондон. Тя е, както виждаме, тюркоаз и е триеща се. Това ми е от Япония и е многоцветна, много трудно се сменят пълнителите. Това е белило. Имам една само, която е за раздаване, но тя е толкова стара, че се е разпаднала. И няма... Но ти продължаваш да си я пазиш. Еми не, защото се надявам, че тук някъде е пълнители. Ако някой ми поиска, мога да му дам тази разпаднатата. Ако му я дам, никога после не я слагам тук обратно. Слагаме в плик, защото той е писал 2 часа или 4 часа. Еми, това е положението. Минаваме на друга тема. Кажи какво задължително трябва да имаме в куфара. Дай да видим сега. Пак е строго индивидуално. Всеки може да тръгне с каквото пожелае. Задължително трябва да имаме дрехи, поне един панталон. Зависи къде ще пътуваме. Да. Пътуваме на далечна дестинация, ако климата е влажен, ако се очакват валежи, добре да се подготвим с чадър, с дъждобран. Аз имах случай, в който при пътуване в Япония се бях подготвила и с чадър и с дъждобран, с яке с качулка. Екскурзоводката всеки ден ни казваше, утре ще вали, вземете си средства. Аз обаче си казах, тази пък прогноза каква да е чак толкова вярна. Всеки ден, когато валеше, аз бях без да дъждобран и чадър, прибирах се мокра в хотела. На следващия ден, когато вече прогнозата е добра, аз пък се застраховах с чадъри и така си бях мокра една седмица в Япония. Япония е така, обаче там пък ние се говорихме в нашото холче преди време, че там бали дъжд, така попива в асфалта и такъв е асфалта с някаква дишаща настилка, че не виждаш локви никъде. И там въобще е друга планета. Да. Да, там може да се значи, трябва много да имаме дрехи, трябва да имаме гримове, евентуално някакви бижута към тези дрехи. Да. Казали са ми минимум 2 чифта обувки. Винаги, когато съм отивала с един чифт обувки... Много е страшно с един чифт. Да. Аз се подготвям дрехи в зависимост от програмата. Ако имаме екскурзионна програма през деня, си взимам удобни дрехи и удобни обувки. Ако вечерта предполага някаква вечеря и среща с партньори или с специални гости, съответно трябва да имам подходящата дреха. 2 чифта обувки обикновено са ми малко. Да, казвам минимум. Носа със себе си повече. За 3 дни багажа ми е колкото за 30 дни. Но по-добре е да има, отколкото няма. Важна препоръка към всички пътуващи е, независимо на далечна дестинация или близка, когато пътуват в чужбина, отново без значение дали организирано или самостоятелно, да не пропускат да си направят медицинска застраховка, която покрива настъпили на място заболявания. И ние предупреждаваме, те разбира се са неразделна част от туристическия пакет при организирано пътуване, но предупреждаваме всички пътуващи с личен транспорт също да си подготвят такива. Защото ако на човек му се наложи да ползва лечение в чужбина, достатъчно е да се обади на телефона на асистанс компанията и съответно те ще го насочат или към най-близката клиника, или ще изпратят при него на мястото, на което е отседнал лекар.
Добре, кажи ми, кое е най-екзотичното място, на което мога да отида това лято? Сега, със сигурност има много екзотични. Не някъде, където да ти изядат крокодилите, но... Къде би ме препоръчала ти да отида? Обикновено, когато имаме такива запитвания, без да се конкретизира, ние така учтиво питаме с какъв бюджет разполагат пътуващите или какъв бюджет са определили, че биха могли да така да похарчат. Не мога да ти кажа, но да речем дай до 2000 лева. Или до 3. Кратко. Кратко за седмица. За 2-3 хиляди лева може да се отиде във всяка една европейска държава, независимо на екскурзия или на почивка. Независимо дали е на море или на някакъв екскурзионен тур. Да. Но това не е екзотично. Да, добре, до 5 хиляди. За 2-3 хиляди също може да се отиде на далечно място. Зависи пак от дестинацията. Тя като каза 2000, аз всички само до България може да ти е да чек на морето. Не, много често до България не можеш да направиш такава почивка, която можеш да направиш чужбина. Често има промоция на самолетни билети до екзотични и далечни дестинации, които понякога човек може да закупи за около 500-600 евро. Обикновено стандартните цени на самолетните билети до далечни места са около 800-900 евро, в зависимост от периода на пътуване и други фактори. Но така за 2000 лева човек може да се позволи добра почивка в Гърция, добра почивка в Турция, в Хърватия, в Испания, в Италия. Това са така... Супер! Какво можем да покажем на нашите зрители? Можем ли да покажем как изглежда, да речем, Хърватия като туристическа дестинация? Не съм ходила в Хърватия. Какво е особеното, което трябва да знам там? Хотелите, ти си ходила със сигурност. Аз съм обикалила цяла Хърватия, като изключим Дубровник, който има свой собствен облик. Останалата част на Хърватия е много интересна, защото хърватите много умно са опазили природата си. Те също имат хотелски бази, каквито имахме и ние по нашето Черноморие. За щастие не са застроили нищо в повече. Базите са изцяло реновирани, но не е презастроено. Природата е уникална. Разбира се, те нямат тези прекрасни плажове, които имаме ние по нашето Черноморие. Но за сметка на това, политиката там е да се привличат богати европейски туристи. Хърватия развива успешно кулинарен туризъм, исторически туризъм, конгресен туризъм, байк туризъм. И така много близка, много приятна дестинация. Как? Защо не съм отишла аз нито веднъж да там? Наталка, хайде да ходим. Айде. Аз съм абсолютно за. Мога ли да отида там, да си планирам и да отида четвъртък, петък, събота, неделя? Достатъчно ли ще ми бъде това? Мисля, че има полети. В момента няма директни полети. Ние имахме чартърни полети за празниците, но в момента през лятото човек може да се възползва от полетите на лоу-кост авиокомпаниите, които са до близки градове в Италия, примерно до Тревизо, ако не се лъжа.
И полета е, и трансфера до Хърватия около час и нещо. Зависи в коя част на Хърватия, но примерно е добър вариант да човек да отседне на полуостров Истрия, който е много приятен, много симпатичен. Има много така интересни кулинарни турове. Ние даже наскоро имахме такъв. По време на този тур туристите се сблъскват с кулинарните шедьоври на тази област на Хърватия и Истрия. Ходят на лов за трюфели, заедно с стопанина на едно имение, в което ги водим. След като с кучетата в близката гора наловят трюфели, така се казва, се връщат в имението и стопанката на имението приготвя на всички обяд с трюфелите, които са намерили. Знаете, че в миналото трюфелите са се изравели от прасета, но в момента се използват кучета. Аз бях свидетел как от 3 или 4 кучета едното беше изяло един и стопанина го наказа да чака в колата, защото е изяло толкова скъп продукт. Те са много скъпи. Ама те кучетата въобще ядат и то сигурно даже не му е било вкусно. Ми е така просто да. Го е изяло от... Да. Да. А те трябва трюфелите са специфична храна. Имат много специфичен аромат. Хората, които не са свикнали, аз лично не съм свикнала, да, макар че бях въодушевена да пробвам всичко, което се предлага с трюфели, от ракия с трюфели, шоколад с трюфели, колбаси с трюфели. Но купувайки си точно такива продукти и носейки ги в България, съпруга ми каза, изхвърлих всичко с трюфели и не отварих хладилника, защото мирише ужасно. А защо? Чакай сега да си поговорим за това. Винаги като наближи лятото и започват по социалните мрежи едни постове такива. Аз никога не бих почивал на българското Черноморие. Аз предпочитам да отида Турция или Гърция, където е много по-добро обслужването и ще получиш много по-добър продукт туристически. Така ли е всъщност? Защо се отказват българите от българското Черноморие? Такава е тенденцията поне, която аз виждам. Всяка дестинация си има своите предимства. Както се казва, за всеки влак си има пътник. Има туристи, които обожават да почиват в България, защото тя е близка и любима на всички, нас като българи. Има такива, които предпочитат екстрите, които предлагат турските резорти, глезотиите, храната в изобилие, напитките без ограничения. Разлюбители на Гърция с плажовете, такива изолирани плажове, прекрасен пясък. А има любители на приключенски туризъм, които аз също с удоволствие бих го направила, си правят маршрути, обикалят няколко седмици, няколко държави. Така че всяка дестинация си има своите предимства и... Ма тук дори не говорим за предимства, а по-скоро наистина очевидни разлики. При нас е мръсно. Обслужването не е на ниво. В Турция, в Гърция, когато отидем, плащаме същите пари, а получаваме хиляди комплименти и правим неща, които правят се неща за нас и се чувстваме наистина специални. Все едно този хотел е чакал точно ние да отидем и да ни се дадат и се прибираме с чехли, с халат, с... Ми, хубави са тия неща сега, нали? Едни глезотийки, които наистина си казваш браво. А иначе България някакси, виждаш как българския туризъм се старае максимално да ти вземе парите, нали, да вземе всичко така от тебе. Е. Обаче, това е твоето мнение. Ясно някъде мисля така. Пропуските, които имаме в обслужването, не са само в туризма, те са навсякъде. Вероятно всяка от вас е усещала разликата, когато отиде в магазин в чужбина, отношението на персонала към нея. И в отекчението, с което ни посрещат в някои от магазините в България. Но силно се надявам да продължаваме да се учим и да така попиваме добрите практики в световен мащаб. Когато в чужбина, в магазините за козметика, излизам с толкова много мостри. Не, наистина хора. Просто е великолепно. Ти купуваш два продукта и ти дават 10 тестерчета с някакви неща. А тук в България това няма как да се случи. Всичко им е кът. И въобще човек е човек, когато е на път. Аз искам веднага да дойдеш да ни гостуваш пак. Това ще го направим съвсем скоро, защото ние не можахме да проходим всичките дестинации. Сега ще направим едно прекъсване за реклама. И така, след като днес си говорихме за това как да си планираме лятото, какво да правим с почивките, къде е най-добре да отидем, трябва да се облечем подходящо и разбира се да имаме подходящите аксесуари. Затова при мен е Стефка. Заповядай, Стефче, тук по-наблизо, за да аз вече се Стои страхотно това на твоя туалет. Погледнете колко страхотно бижу за лятото. Разбира се, то за всяко време на годината абсолютно, може да става. Да. Абсолютно. От колко Стефче, време правиш такива бижута? И на мен служи нещо. Няма само да на нещо.
Ама то сега това, като е толкова дълго, то може също да се трансформира ли по някакъв начин? Трансформира се, да. От 2013 година по-сериозно се занимавам. Ще ми влезе ли в главата? Да, разбира се, то се движи. Значи може да бъде така, в зависимост от това как... Само да внимаваме с микрофона. Да, как е деколтето. А, така. Може по-нагоре, може по-надолу, ти си го трансформираш. Тук си ослагаш на гайката на дънките. Добре. И си готова. Супер. Можеш да го преметнеш още веднъж. Зависи как ти е туалета, как ти е настроението и повода. Яко ли? Много е важен повода. Чакай, че виж, почвам много да... Много важен повода. Като хейтянка. За мен това са аксесуари, не бижута. А бижута да са диаманти и така нататък аксесуари. Това идеята е да се впечатли. Да, където те са направили... Да да ги впечатли. Добре, твоята професия каква е? Ами аз съм завършила индустриална химия, нищо не се състои. Не, не мога. Значи ти си част от любимите ми хора, които правят коренно различни неща от това, което са учили. А как започна да ги правиш тия неща? Аз от малко се занимавам с такива неща. На здраве, не си. Така по-сериозно от 2013-та. Чакай да пробваме. Да. Това си е с магниче. Магнич. И може дай да видим. Предимно с естествена кожа работи, естествени материали, да е меко и да се чувства дамата комфортно и да е леко. Да не тежи. Значи това може да бъде носено така. Тук отзад го завързват. Може да бъде носено така. Това е кожа и дърво. Много добре. И ще стои страхотно на теб. Фантастично. Да, да. То, това виж колко много. Това виж колко много си отива с моя туалет. Да, много. Тук това даже повече от предишното. Не един аксесуар. Носите го така. Само внимавай с микрофона. Колегите да не се ужасяват много. Фантастично. Значи, може какви хора така купуват тези неща? Какви хора ги търсят? Предимно жени, които знаят какво искат. Искат да бъдат по-специални и да се чувстват специално, да се чувстват уникални. Това е отличава бижуто, казва. Това бижуто е събеизказ. Я чака да сложа това сега да видим дали. Да, разбира се. Ама да. Винаги ли са се по-артистични дами? Не. Или предимно виждаш не жена, която предимно на вид изглежда леко скучна, в същото време тя а, е... Страхотно ти стоят. Виж как седи това. Да. Ами... Остани с тази обица или... Да, обица. Е правилно да се казва. Остани с тази обица, Гергана. Много ти стои. Обица и обеца, мисля, че са дублетни форми. Да. Ама мисля, че и двете са правилни. Няма... Да. Аз смятам, че всяка жена е уникална и няма как да бъде повторена. Всяка жена е много красива и е много важно да покаже това, да се усеща, да го излучва това, когато жената се чувства специална, света около нея се променя. А виждала ли си жена, която е много интересна, поръчва ти нещо и ти изработваш бижу специално за нея? Да, принципно, но мненията ни не съвпадат. Така ли? Моето виждане е по-различно от нейното. Ти виждаш по-разчупено или ти точно, искаш да ги направиш по-обрани? Аз виждам по-разчупено, по-раздвижено. Наталка започна да се селфи. Аз си правя селфито. Добре, прави се. Съжалявам, просто му харесвам се. За мен е даже чест. Даже с Гери сега ще си направим едно за селфи тук. За мен е чест. Болнисно, от коя болест беше тази болест? Как се казва? Селфитис. Установено е, че тези, които... Тези, които много се селфят, са хора, които търсят някаква изява, имат ниско самочувствие и така нататък. Това установихме преди няколко дни. Миналата седмица. Психично заболяване, такова, възможно, което тия хора, които прекалено много се селфят, нали, нещо не е наред работата. Да. Ми добре, дай да разгледаме още някакви варианти. Само да кажа на нашите зрители, че тук в студиото имаме още една гостенка на финала на нашето предаване. О, чакай да си сложа един пръстен. Която вече стои си там тихичко в хола и си изработва чантите, които ще видим след малко. Ето вижте как хубаво седи този пръстен. О, да! Ето го. На нежната ти ръчичка. Значи не трябва да има прекалено много пръстени. Между другото, аз предпочитам да има, ако има нещо на едната ръка, то да бъде едно. Едно. Ако даже би ходила без никакви пръстени и само с тази гривна, за да може да бъде акцент. Това е идеята. Харесвате ли ме с тези обици? Само единствено едно. Да, но ако имаш обици, не трябва да имаш колие. Ето без това. Да, точно, да.
Пръстените също са изработени от естествени материали. Естествени материали, ето да, това е Лидия, която стои и работи вече там. Ние след малко ще видим. А ти можеш ли да плетеш? Аз не плета, мога да, но не ми е стихия. Аз ще направя едни обички, ще изработя. Дай да видим как си сега пред нас. Страхотно. Да, точно пред вас. Дай да видим елементите, които носиш. Той е парче кожа, ножичка. Парче кожа, ножица, и инструменти, карнел. Топчета, които са от стъкло. Карнел. Камъка на любовта. Да. То затова ли има и сърчице? Да, камъка на любовта. Добре, дай да видим как ще можем. Можем ли бързо да ги направим? Да, ще ги направим много бързо. И имаме кукичките, които се слагат на самата уха. Те са стоманени, за да може дамите да са си спокойни. Добре, дай да видим. Искаш ли някаква помощ? Не, благодаря. Това си е мое. Добре, а трябва ли кожата да се обработва по някакъв начин, за да бъде така вълнообразна? Да, това, точно този модел, да. На мокра ми, имам си така една технология. На мокра ми, тя като съхне, придобива този ефект, който искам аз. Ето, вижте колко красиво стои този пръстен. О, искам и аз да другото, пробвам пръстенчета. Я ги постави тук да находя при теб. Ето, той ги остави. Ето го. И да видим какво ще ми се приеме. Благодаря. Добре. Ти всъщност нарязваш лентичките, които трябва да са, не е нужно да са еднакви, даже задължително да са различни. Те си стават различни. Да, за да има този артистичен ефект. Добре. Ако имах ножица, щях да ти помогна. Аз... Но само да покажа, че имаме и шнолка, която е... Ето. А това са шнолки, които може не. Да е... То може да е шнолка за косата, може да бъде и брошка. Може да си я закачите на ръкава. Ти работи, за да може, може да имаме време да довършим. Може да си сложите на чантата, може да си я сложите където да сложа решите. Да, окичи ме като лъха. Не, ела насам. Давай, майка. Давай, майка. Въобще... Не, долу на блузката по-добре е сложение. Ето. По-ефектно сте. Къде? Тук? Долу. Ето тук. А, и тук ли може да се сложи? Разбира се. Е така. И три пръстена ще сложа. Не. Слагаме само едно нещо. Чакай само, че ти се криеш там. Добре, само да покажа, че мога да си го сложа, ако искам и ето тук. Нали така? Да. Чакай сега, че на мен никой пръстеняк си не мисти. Може би заради лака ми, който вече се мисти. Да. Добре, че имаме толкова... Като първокласничка от 82-а година. Нема, тук трябва да има тогава такива обици, толкова сериозни. Ето. Добре, че имаме такива артистични гости в студиото, за да може да се видим седри бижута. Да, и да им се радваме. Минималистичен стил непрекъснато. Аз не знам, трябва да попитаме нашите колеги операторите. Те харесват ли жени, които са с толкова ярки бижута? Например, имам приятели мъже, които още докато се занимавах активно с дрехи и когато някоя клиентка искаше нещо много широко, много артистично, тук големи ревери, яки, и аз казах, чак пък такова нещо, аз никога няма да тръгна с такова, обаче съм длъжна да го направя, защото тя така го поиска. И двама от приятелите ми мъже казаха, ма как това много интересно стои. И аз бих излизал с такава жена, казва единия, която по този начин се облича. Аз винаги съм си мислила, че тези много артистичните малко шокират мъжете, които по принцип, какво да си сложи един мъж, той никога няма да си сложи цвете на главата. Да не говорим, че сега е модерно, те да нямат коси. Аз познавам мъже, които изключително много се дразнят на това жените да носят много екстравагантни неща. Дори силно гримирани жени не харесват. Да, де, аз за това си мислех, че нямат мъжет... вкус. Мъжете не, около мен нямат вкус. Не, че нямат вкус, че те просто обичат по-семпли. Ето, например, този гирдан, той отваря ли се от някъде? Не, не се отваря. Или, значи трябва да си го нося като дълъг. Не мога да си го направя къс. Ами може, ако успея да си го... Сега няма да ти го цапам. Точно така, сега няма да се получи. Това цвета малко от астата страна. Трябва да бъде тук. Да, да, за аз да може така да се искам. Вижда. А тези камъни имат ли някаква стоеност? Да, това са седефи. Това е седеф? Това е седеф, да. Абе има един камък, който бил за пари. Ама забравих как се казва. В жълт цвят беше. А нефрита ли беше? Не. Цитрин. Трябва да си вземем цитрин. Да. Защото чакай да видя, аз било на... Пробвах ли го вече това, бе? Реших даже, че това е още една друга. Не. Това са седефи. А тези... Това е истински ли? Истински да, седефи? Да, истински седефи, истинска кожа. Леле, майчице, да. Лудница. Mm-hmm. Всички в апаратната полудяха всички жени. О, това видя ли го? Само да видим. Не?
Тук с тази корда създавам иллюзията, че ще се свлече всеки момент. Не, това създаваме иллюзията, че те си висят и така сами. Чакай, ето. Mm-hmm. Само това да покажа. Мога ли да го свия? Да, разбира се. Лекичко. Да. Ето го. Ма тя моята ръка е много тънка и не ми отива тия работа. Аз пък обратно. Не е вярно. На по-тънички ръце стоят тия неща. Да, ефекта създава. Това как се разкопчава? А, да, разбрах. Натискаш копченето. Дай, ти стоя, ще ма ти сложа бижута. Няма да, то тук ще се загуби. Нали, то идеята му не е такава. Идеята не... Напротив, идеята така, е да създа... Така. О, колко шкопче. Интересно. Да. Микрофончето само внимавайте. Само да, да. Да. Не трябва ли да бъде върху бяла дреха? Да. Тотълка, я да го пробваме на теб. Да. Върху ама бяла да дреха, за да изглежда... Да? И ми махай го това. За да изглежда така, все едно всеки момент ще паднат. Абсолютно, да. Тия. Ела сега тук на теб да го сложа. Чакай сега. Аз не мога да го разкопчая това. А, готова съм. Става страшно. А, колко интересна закопчалка. Ами те са сръбва. Мога ли да го покажа? Специална поръчка правя за тия закопчалки. Искам да го покажа. Само ето така. Дали се вижда добре? Така. Штрак. Слагам го отгоре. Хап. Закопчалките са сребърни заради дамите с висока киселинност на кожата. Обриви и така нататък. Аз съм това. Не мога да нося обикновени обици. И аз сега ще приготвя. Чакай сега, вдигни косите. Чакай, че аз съм и с от тези обички съм си сложила. Махни всичко, ти се накич. Да, съм се накичила като лха. Я да видим какво се случи. Еми ето, така отре... Леле! Значи, те стоят като залепени. Те могат да се движат. А? Да. И в зависимост от туалета, от дрешката... Лекичко с микрофона да, само. Да, извинявам се. Ти си ги движиш и си ги правиш... Леко как... да не ги накъсаме. На тебе, че... Не, няма, това е корда. Наталка, да. Това е твоето бижу. Така ли? А не онова, което... Не, не, то много интересно стои. Те стоят все едно с магнит на тялото се закачени. Да, супер. Създаваш иллюзията, че ще се свлекат, а те си стоят. Ми не, нямам иллюзия такава. Създавам, на мен ми е иллюзията, че с секундно лепило са залепени. Между другото, аз съм си лепила, имам ето такава брошка, която, иначе като я сложиш, тя с много голяма халка отгоре. И като я сложиш на кожена връвка или на синджир не стои добре, защото е прекалено тънък той за нея, и не става. И аз един ден с секундно лепило сложих отзад, штрак, залепих си я тука и хората по улица, които ме заглеждаха, нали, защото да. не винаги имаш навика да се взираш в околните, и които ме виждаха и гледаш как с критичко започват да наблюдават къде е, как точно, виси това да. Нещо. Да. А то това е, залепено да. Със секундно лепило. Абсолютно, да. Страдах малко после, след два дни, като трябваше да го чисти това, обаче си заслужаваше ефекта. Всичките ми клиентки така казват, че тайно ги разглеждат и да. Само още едно пръстенче ще си сложа, след което отиваме да видим какво прави другата ни гостенка, защото тя си се успокоява, плетенето страшно успокоява, нали Лидия? Абсолютно. Да, ето го още и това пръстенче, колко е красиво. О, много е нежно, ти стои много приятно. Не знам. Много яки неща, много. Благодаря. Кое е най-класическото нещо, което си правила от този материал? Ами, от кожа ли? Да. Ами, най-обикновено. Има ли скучни такива? Има, да. Има. Поръчки за скучни има, неща? Да. Да речем, аз имам ето такива скучни обувки или такава чанта и искам нещо да ми направиш този цвят, ама да не е толкова, защото аз съм по-семпла жена. Да. И не и защото ме е срам, и защото ме е страх, да съм различна. Да съм извън рамката. Ами да, защото ти като сложиш такова нещо, веднага дърпаш вниманието върху себе си. Точно така. Да. Стои, чакай да видим как ще стане това. Ами принципно избирам цветове, които си кореспондират с... Чакай. Ето. Да. Ето. Но това то е трябва много меко, да... много топло. Можеш да го обърнеш насам. Асиметрия, точно така леко да създадеш. Така. В същото време отзад на гърба имаш едни много красиви връзки. Да. Колегите от апаратната казаха, че след малко ще ми пуснат танго и да започна да танцувам малко. Да, страст има в теб. Ама не, то сега стана много. Цвете и такова, да, не обичаме стана, толкова да. Много. Нищо, да. Ми то, сега като не видели нас... се накичихме. Да. Ама то всъщност аз съм избрала такова цвете, което си отива иначе като... Mm-hmm. Добре,
Аз те оставям тук да си работиш обиците, след малко ще видим какво си... А, чакай да видя това. Това защо не му обърнахме никакво внимание? Да, не знам. То какво представлява това сега? Това можеш да си го направиш по-късно, чакай, по-дълго. Чакай да махна това. Чакай, да ще движиш. Ето, ето, ето. Тук ама това може би няма да ми отива на този не, туалет. Тук съм сложила няма две да халки. Откъде се слага то? Как се слага? Откъдето искаш. Ама как си го слагам на главата? Не, ето така. Така сега. Ето това стои на нея и на нейното кожено. След това, сега е вече съвсем различно. Това е колие Трансформърс. Точно. Да. Преди десетина години имаше едни, които се мачкаха. Спомните ли ги едни като магнитни изглеждаха? Ето дълги сега изглежда по различен начин. Може да стане много късо, може да стане много дълго. Вече всяка да дама си аз решава... Аз си помислих, че от тук се отваря. Не, не, не. А то не се отваря от никъде. От никъде не се ти отваря. Ти просто трябва да намериш пролука, да си направиш пролук. Това за главата е по-скоро за креативни дами. Креативни, които имат наистина виждането. Да. Това ми е голямо на мен. На мен да ми отиват по някакви по-финни неща. Да. Думай. Или по-цветни. Това, колегите казват, трябва на живот да се появя с това вместо слушалка. Нещо да, си, тя може толкова се е развълнувала, доктор Поли Гранчарова, че в един момент слушалката й се вързала на възел. Представете си колко се ядосали, да. Добре, отивам да видя какво прави Лидия. Оставям ви вас двете тук. Нали, колегите ще ни проследят с операторите, за да видим Лиде. Какво здравейте става сега с теб? Ти си стоиш кротичко тук и си плетеш. Ами да. И всъщност в реално време виждаме как се прави една ето такава ще чанта, която всички чанти, които ти си ни донесла, си ги правила ето така да вкъщи, седейки един и модел, плетейки, който всъщност това беше първият модел, който направих и стана любим и стана мой емблематичен. Кой? Това, това или това, което аз сега, да, така, за една много нежна дама. Само ще маркирам как ще изглежда. Аз мисля, само че колегите операторите дали успяват да, да хванат. Може не знам да дали ще успея. Тук? Чакай сега да ви сложа. Само ще загадна какво ще стане. Не знам дай дали да ще видим успея да го покажа добре. Защото е още много мъничка. Мисля, тя ще бъде висока чанта. Разбира се, разбира се, идеята каква си ще бъде. Всъщност ти после, аз виждам тук, то е правено на ръка. На ръка се зашива металния всичко елемент. Всичко на ръка и подплата към... правя на ръка. Да. А тези това, дупчици, това е дръжката ли? Да. Може и да е дръжка, може и дълга дръжка. Да, да, може, може да бъде да тази. Може да се носи. Чакай само тук да се вижда. И по един начин, къде сложихме черничката, нали мога да... Да, взема, за да демонстрирам, защото имам дами, които въобще не искат да имат дръжка. А, като клатч, може да и така, с малката черна рокля, дефилирам. А, ето го бе то. Аз там да, мога да го види да, да това и да гледам отдалеч. Тук съм я скрила вътре. Ето го. Добре, който, чакай да приберем вътре. Който само... иска скрита дръжката, може да и така. Там съм я закачила отстрани, Боже, защото по-големичка стана и искам стабилно да виси. Да, само че но тук не мога се да я прибера вътре. Тя трябва тук да не откача може вътре. Ето, да, Гери. Да. А да може и ръчичката да я пъхнете и отдолу чакай да си малко, я придържа. Чакай малко, аз извадих. Като портмоне да... Добре, де, как ти хрумна да правиш тия плетени чанти? Ами, и, те са... и аз ще кажа, не, по-интересното като, е, че това е, ето го, дойде. Ето точно, как изглежда. Да, да, да. Леле, за, той изглежда за като бижу. За високи мероприятия ми ги искат без никаква дръжка, само така. Ими, това е страшно да хубаво. И... А как ти хрумна да правиш кучеви, които са плетени? Тук понеже момичето я поиска по-висока. Да. По-друга. Затова показвам, че аз мога да играя с един и същи обков, дори мога и чакай малко по-настрани да я направя. Да, всъщност аз ако искам, ще искам някаква да, по-голяма, да, за да мога да си пъхам повече неща. Ще има, значи да те са различни сантиметри от това и обкова. Да, ами имам и много голям. Виждаме една, аз една бизнес чанта, защото пък за бизнес дам. А, дай да видим бизнес чанта. Защото аз, идвайки от сферата на финансите, при мен поне... Колко години си работила в сферата на финансите? 20 години в банка, беше инвестиционен банкер съм. Портфолио менеджер. И заряза напълно тази работа, защото... Ами принудиха ме, съкратиха ме в един ден. Гледай сега в реално време, ми направиха как, добро, дето казва, че да, когато една врата се затвори пред теб, абсолютно, ти отваряш следващата. Аз продължавах да натискам дръжката. Казах си как, аз съм в най-силните си години сега. И толкова мога да дам. Но не, някой като че ли с магическа ръка беше казал, заключваме за нея и повече няма да я пуснем там.
Добре, ние ще разгледаме още малко тази чанта, аз искам да я демонстрирам. Да, тази чанта. Към големите чанти правя и малки стотинкарници, да. О, не, прекрасно. Стотинкарник. Добре, ще разгледаме и другите чанти, но това ще направим веднага след прекъсване. С Лидия Братанова продължаваме да си говорим за уникалните чанти, които тя прави, плете ръчно. И ето сега тия, които ние видяхме, бяха от плюш първите. Така, нали така? Да, те са за наистина високите мероприятия. Ето го, от плюш. Това перфектно става една златна абитуриентка, можем да я направим с една ефирна робля. Е, невероятно е това, да. Като цветове. Нарочно не съм слагала, аз от време на време, когато имам повече време, правя и брошки за украс. Оставям сега клиента сам да реши с какво да си я украси. Наистина, от те изглеждат като лента, бижо. Ето вижте, но също може да стане за стилен туалет. Само да кажа на нашите зрители, като казваме памук, това е памучна чанта, че това може да бъде изработена, тази чанта може да бъде изработена от вашата стара розова тениска, която се нарязва на ленти, ти разпъваш лентите, те стават като по-дебела прежда и се изплитат. Да. Ето, това си е чист памук. Ти ли си правила тази лента? То вече има. Тази не, другото. Но можеш. Когато нещо искам наистина различни мотиви да вкарам и картинка, да ходя и си взимам специален трикотажен плащ. Ох, леле, примерно, само искам да кажа, взимах на точки големи. Много интересно се получи, защото като я вплетеш, вече не е точка. Тя не е точка, като ми става нещо различно. Само искам да кажа, че тук вече аз съм спечелена тотално, защото... Подплатата се прави специално. На високите, за чантите за високи мероприятия работя с органза, с тъфта, за да могат даже да се прави материал и конкретно от тъканта на роклята, на която ще. Е, това е някакъв тогава вид сатен. Тогава най-много, да. Това е сатен. Да. Черната дали не беше с сега ще тъфта. Погледна. Не знам вече коя сложих. Да, ето е тук. Също вълнено трико за зимните чанти слагам, така че могат от същото трико рокли да си ушият дамите. И става перфектно. Видяхте ли? Защото специално на тази страшно серия, хубаво, които вече се наложиха, аз идвайки от бизнеса, който е строго регламентиран с костюми и така нататък, който ни оковава, единствено дрес-кода не е посегнал на чантата като аксесуар. И ни остава единственото нещо, с което да изразим себе си. Дрес-кода е много сериозен и всъщност знаеш как журналистите разкъсват веднага, медиите разкъсват този, който си е позволил някаква волност. Но чантата можеш да си я направиш каквато искаш. Аз я пуснах като чанта, с която да ходим на театър, на опера, на такива мероприятия. Обаче постепенно я наложиха като чанта, с която бизнес дами ходят на работа. Фаворит. Не, значи това, което правя, ще я видите, аз пуснах снимки. Тук също слагам кукла. Тя става малко по-голяма, защото обкова е по-широк. И наистина става много кокетна. Отваря се тука. Да. В тая рамка са се влюбили. А, я да видим как се отваря? Тук се отваря. И също си я носят така. Правя и мъничка, и по-голяма според желанието. Сега тук по-тумбеста ми я искаха. Ама можеш ли да си поръчаш обков за... специален или той има толкова много голям избор, че... Аз си го внасям обкова. Да. Тук в България няма къде да го купиш. Подбирала съм го, аз няколко години търся, връщам, но това е опит и грешка наистина, защото имаш и много лоши попадения. Ама то между другото и преждите в България, много такова е нещо няма кой да произвежда. В чужбина, това, например, да този преждите. Плюш няма как да се не, произвежда. Не, мисля, че в Турция ги произвежда по преди време. В Турция много са добри наистина. Ама успяваш ли да се снабдиш от Турция? Ами, или... аз директно не работя, защото те дигнаха много летвата за поръчка турците. Искат много големи количества. Руснаците са ни огромни конкуренти, те изкупуват цели партиди. Произвежда се това и те изкупуват всичко, абсолютно, и няма как да стигнеш знаете, до него. Много се плете. Русия, Украина, там е просто страшна работа. А това от какво е направено? Това е такъв тип това прежда, мисля, която... Това мисля, че полиастър, да, това е... Те я пуснаха, предложиха жилетки и елечета раздвижения да си правим за акцент. Аз реших да я пробвам на чанта и мисля, че добре става. Да, така става, че очаквайте и други такива цветове да има сега, защото е лесно това за поддържане. Това може да го направиш както си искаш, да, абсолютно. То се плете, сменеш. Искам една по-големичка да направя. Ще... Добре, нека мине, да, нека мине този черната месец. Това е пак едно портмоне пък за... Аз го бях правила и на половинка. Съм го дала в един бутик. Само погледнете колко интересно закопчаване отстрани. Значи тази, може да си я сложите на рамото да я видите.
как стои платно до туалета. Смисъл, тя си е... Ето как стои. Даже вече ми искат за ежедневно да им я направя. На мен тази артистична рокля ми отиват отива, да, всякакви такива неща. Отива. Може извито малко и като ромче даже. Да. Ето, както така решите си е. И приятно при за ръката. Основните неща си ги имате на купона. В същото време се чувствате леко. Фантастично е. Това е памук с люрекс нишка. Обаче вижте колко ефектно стои. От него правех една само че с правоъгълна рамчица, горе-долу такъв размер. Лека чантичка, която бизнес дамите много я харесах, когато отиват също на пътувания. Да. А откъде се вдъхновяваш за моделите? В това отношение нямам проблем. То тече непрекъснато. По-скоро аз нямам време да ги ти въобще реализирам. Имаш ли време да се наспиш? Защото то... Да, аз много когато... малко спа. Много малко. Аз когато работех в ателие, ти почваш да се вдъхновяваш от плотовете и не можеш ли ти си иска модела, да си тръгнеш. Да, да. Довърша, не спирам, не ям, не спа просто. А добре, а тези капризни абитуриентки нашите, които никога не оценяват Не оценяват, нещата. Продължават да ме тормозят с черно. Аз затова така го приех, така като ударче ми ни дадоха черно тая година, но ще намерим. Наталка, може ли да донесеш синята от тата, да, когато това, има да, една брошка? Да, ето ги за раздвижена. Аз понеже обожавам тия цветове. А за колко време правиш една чанта? Ами, дни си отнема. Тежко ще я на ръка и под плат. За спокойствие искам поне седмица да ми дадат. Защото всичко да мине, да знам, че всеки материал съм го отработил. О, много е сладка. Ама всичките тези, които виждаме тук, имат ли си клиентки? Заминават. Има някои поръчени в момента. Погледнете даже каква красота е това. Мен тук дръжката трябва да ми е по-дълга, защото застава така. Ма нали знаеш, че има такива много скъпи чанти от известни марки, за които се записваш и си чакаш, ти си правиш поръчката и чакаш 3 години, 4 години. Ами вече вървиме наистина бавничко става. Няма да съжаляваш, че си напуснала финанс. Не, в никакъв случай. Аз затова казах, те ми направиха добро. И на нас ни направиха добро, да ти кажа. Защото ти почва да твориш. И доста години ми нашепваха, имам страшно много приятели, и сензитиви, и екстрасенси, и полине, и деца много отворени. Виждащи те просто вече от яд последния път си спомням, едната ми каза, просто ми иде един шамар да ти ударя. Защото е така пред тебе всичко е разлано, само да посегнеш, ще го доведеш до съвършенство. А ти си избрала само една банка. Фига. Фантастично. Ти представяш ли си да излезеш от банката? Аз си представям там работата като много скучна. Моето беше творческа, поне докато ми позволяваха, защото управлението на портфелни инвестиции, това е, нали, е друго. Мисъл е. Да. Там трябва да го смислиш. Защо в много от нещата, които правиш, вграждаш числото 2? Числото 2, ами вече е влязнахме. Имаме ли тук такъв пример? Аз не виждам. С лебедче нямам. Да. Двойката е лебед. Да. Ами жената е лебед. Лебедова вярност, лебедова двойка. И влезнахме в века на семейството. Вече няма отпред числото единица на 20 век. Вече сме 21. Тоест, каквото и да правим, срещу ръжен не се рита. От тук нататък ще вървим с партньорство и с приятелство. С доверие един към друг. С интуицията на двойката, с интелекта на двойката. Това, което казваш, всъщност е много важно, защото днес много от хората си мислят, че семейството е някаква отживелица, брака е някаква отживелица, но всъщност ние сме си говорили тук вкъщи, в телевизионната ни къща, че какво представлява семейството според книгите на психолозите и психоаналитиците? Социално-икономическа единица за създаване, отглеждане и възпитаване на деца. Тоест, ти ако искаш да възпиташ дете, ти трябва да живееш при всички случаи в някакво съжителство. Човек е социално. Дали то ще има официален брак? Да. И трябва да го прояви. Но нека да видим какво точно представлява двойката. Според нумерологията, 2 е числото на дявола. То е числото на крайностите и оттам на равновесието. Смесва позитивните и негативните качества. 2 е най-безпристрастното число. Символ е на уравновесеността. 2 е числото на планетата Луна. Определя приливите и отливите на нашия успех, дарява ни с чувство за дълг.
Хората, родени под знака на Луната, се отличават с емоционалност и откритост. Често са надарени с художествена природа. Те са обаятелни и е възможно да ги видите като част от обкръжението на по-силни хора. Имат афинитет към семейния живот. Много от тях са интроверти с богат вътрешен живот. Те са отговорни, но независими. Алтруисти, които са склонни да забравят себе си в името на останалите. Бихте могли да злоупотребите с тези хора съвършено ненаказано. Ако търсите съвет, обърнете се към двойката, ще ви посъветва най-безпристрастно. Заради всички тези качества, хората двойки са добри дипломати, но никога не може да очаквате да стигнат особено високо по йерархичната стълбица. Добре е в деня на двойката да не вземаме важни решения, за да не се разочароваме. Двойката е много важно число. Ти как се запали по нумерология? Ами аз търся в тази насока от доста време, от 90-те години. Може би имам почти всичко издадено на български, но чета нещо в мен и казва, не, това, което ми пишат, не отговаря на практиката. Взимам следваща, хвърлям, изхвърлих накрая всичките книги и спрях, зарязах я. Ама то казват, когато поемеш информацията, вече не е необходимо да четеш. Да. Няма значение в каква посока. Но явно с другото развитие, което тръгна вече и творческия път и други неща, които надграждам. И когато ученика е готов, наистина идва майстор. И се появи, и то не е случайен човек при мен. През интернет, да, наистина. Аз прекарах година и половина с него в прекрасно общуване. Невероятни знания, продължаваме там потока и той много настоява да се занимавам с това. Много. Еми, значи ще се занимаваш. Аз съм първия ученик от България, наистина натиска. Изключително нещо ни дава да разберем себе си, да се приемем такива каквито сме и да се изкажем пред света без никакъв проблем, никакво огризение. Лидия е моя гостенка, тя прави тези прекрасни чанти. Отиваме да видим какво прави и Стефка, защото я оставихме да работи върху бижутата. Готови ли са? Да, готови са. Добре. Ела се да видим, само да видим бижута, с каква чанта да съчетаем твоите бижута. Аз взех една тук. За гривната имам зелена. Мога да я донеса една изумрудена. Да, донеси една зелена изумрудена чанта. Да. Леле, че красиви се получиха тези обички. Пак ще пробвам да видим. Да, на теб ще ти стоят със сигурен. Ама те са... Дай да ги комбинираме с една гривна. Мога ли да си сложа само една? Да, разбира се. Защо да не? Да. С една гривна тази най-добре ще така се получи. На коя ръка искаш? Може би да махна все пак пръста. Да. Да не става повече. И това ще махна. Ето, вижте колко красиво. Да, да, да. Дай сега да съчетаем. Така. Ето и с гривната. Това е с тази гривна. Най-великолепното качество на плюша е, че носи и много лежерно облекло, и много официално. Да. Значи слагала съм не, черна плюша, чанта на жена, материал. Дошла с сако и дънки за спа, тя не я сваля от тогава. Каза, аз не нося рокля, не нося тулет, не съм я свалила. Mm-hmm. Ето. А тя е с ретро обков, беше глава с едни орнаменти. Ето ме. Да, тази е много, много практична. Много съм накичена в момента, нали? Не трябва чак толкова много неща. Не трябва в никакъв случай. Да, никакъв ти си ужасена, виждам. Добре, да. Махаме. Махаме това. Просто искахме да покажем как в за колко кратко време ти направи това уникално нещо, което даже да нямате много екстравагантни дрехи, може да си позволите едно бижу, което... Да. Виждаме, че няма да дразните чак толкова мъжете, защото и нашите оператори тук в студиото гледат с огромен интерес. Благодаря ви, момичета, показвате страхотни неща. И ние благодарим. Чакай сега. Да, ела да ми помогнеш да свалим това. Това смъртни, че ясно ги обичам. Дай още да гринички видим, дай да направим комбинации между чанта и бижу. Ето имаш. Да, сега. Чакай, да ние ги бяхме. А, имаме такъв цвят. Да. Чанта, да. С златното момиче. Дай да видим. Охо. И понеже свалихме там щандове. Ти кръщаваш ли си чантите с разни не, имена? Обаче всяка чанта ми е дошла много специална жена. Момичета, вижте какво. Аз съм толкова подходящо облечена, че всичките чанти да отиват. Със сезонно може да я носите. Всички чанти и всички бижута ми стоят прекрасно. Аз съжалявам, че сините свършиха, но синьото е новото черно, знаете. Синьото, което е тъмно-синьо. Тъмно-синьо, да. Имах много, но просто ги взеха преди базар.
3-4 месеца по него говорих за синото, научиха. Аз мисля, че на Гери много и отива тази чанта. Ами той ще отива на роклята, между другото. Малко не, че тази рокля... Какво стана с тази рокля? Как подходящо гледай колко си? Да. Ами аз мисля, че пратих една... А тази чанта как... Има ли си име? Няма, може да я наречам сега. Хайде да я наричам. Може би каменното цвете, не знам. Каменното цвете, добре. Много не, ти ги наричаш, ние те слушаме. На малкия принц цветове. Кралска. И на малкия принц кралска, да. И, да. Че хубаво. Да. А коя е чантата Мерлин Монро, на която казваш? Чантата наистина е огнена. Ти мислила ли си да правиш бижута и отпрежда? Не. Работила ли си някога с плюш? Не, с плюш не съм. Ето я Мерилин Монро, както се изказа един мъж клиент, каза се едно е тяко дизайнер. Той го каза, няма да цитирам. Все едно века е изработено. Да, да, да. Вика, просто... А по какво може да се реши, че това е Мерилин Монро? В смисъл какво? Вътре. И как? Ще отворим. Вътре. Чакай да отворим, добре. Имаме един ключ от държател. Опа, ето я. И вътре е самата Мерилин. Да. Така. И си ето има. Я. Даже съм ми направила тук и кръченца на тая чанта от работ. Какво си ми направила? Кръченца от копченца. Обърнете дъното да видите. Тя стъпва на едни... Ето ги. Страхотно. Понеже не ми харесват кръчетата, които се продават тук и от едни копчета пригодих. Това са копчета, така ли? Копчета, да, много интересни копчета. Добре, как се поддържа тази чанта? Мога ли да си я изпера? На ръка, на ръка обаче, да. Да. В най-мекия препарат от тези бебешките, които са. Съвсем леко и тъй като това е плюш, оставете да се изцежда. Да. Отделно обаче... Чакай, че го извади. То може вътре. Във фирмите, които продават тази екипировка за зимата, за туризъм, те вече внасят един уникален импрегниращ препарат, който е в два вида. Аз сега ще опитам още при плетене, но искам да събера повече количество. Изпира се самото изделие с него и вече излиза импрегнирано. То е за импрегниране на дрехи. А другото в пулверизатор може да се опръска самата чанта вече и да си я поддържате така. Казаха ми, че по 3 месеца издържа и не е увреждало цвета, не го промени. Тъй като вече вие участвате в едно изложение българско, доверете се на българското, успяхте ли да разгледате какви други неща се предлагат български? Защото аз смея да твърдя с много дългия ми стаж, докато правех дрехи и какви ли не неща съм се опитвала да правя, че има много добри, много качествени български неща и с много мисъл и артистично направени. Например, преди ден, два или миналата седмица показахме едни жилетки, които прави една дама от Варна, които са жилетка тип, жилетка пуловер или елек тип трансформърс. Образуващи са. Тя също беше гост на това изложение. Да. Видяхте ли интересни неща? Да, наистина има най-различни неща. Българина е супер изобретателен. Аз съм възхитена. Направи ми впечатление, че се възраждат българските традиции. Дърводелство и разни такива неща. Което адмирации. Че... Имате ли на кого да предадете вие двете това, което правите с ръцете си? Аз не. Аз за съжаление, за момента дъщеря ми се и Нати, и тя като мене. Си е харесала, и Нати се не иска. Макар, че има го тя като дар това нещо, може би с времето ще се включи. Да, защото то ще бъде жалко, ти трябва да предадеш. Така защото... е, така аз видях, ето, например, не тази, друга една. Значи, тя и харесва че... за сега, харесва да прави подплатите, изкроява, монтира, това и харесва. Но за плетене, понеже е страшно много стягане за всяка бримка, казва аз. Кири, ти можеш да плетеш, нали? Мама, мога. За момента не мога аз и понеже да една от чантите, Маримо, сете коя, видях, че е плетена до тук по един начин, надолу по друг начин. Т.е. ти трябва да предадеш на някого тези умения, техниката на плетене. Стига да поиска, няма проблем. Много е трудно, значи аз също търся помощник. Възрастните жени, те вече са уморени, не изпипват така. Момиченцата пък доста бързо. Те нямат търпение. Те препускат, искат да стане бързо, а това е много бавно нещо. А ти сама ли работиш? И аз работя сама. Не съм се замислила на някой да го предавам.
Не знам. А снимате ли си всичките неща, които правите? Имате ли ги снимани? Аз по-скоро не. Как се разделяте? Не са професионални снимки при мен, но ще поработя вече и в тези насоки. Да, но не, то, не е само за да си презентираш нещата. Ето така, за спомен. Доста неща пуснах без снимки. Аз, това ми бе стръгна като хоби. Аз въобще не съм мислила, че нещо ще се развие от това нещо. Момичета, правете, рекламата е изключително важно нещо, защото ти това нещо заминава и край, заминава при някои клиентки, ти може никога повече да не го повториш. Няма значение, аз не искам това, аз не искам да повтарям. Никакъв случай. Не искам да повтарям. Няма да повтаряш, но трябва да имаш избор. Или пък да речем, ако аз видя нещо ето такова на някоя жена, мога ли да ти кажа, ето искам същото такова, моля да направи Мико. Ще бъде малко по-различно. Момичета, много ви благодаря, че бяхте наши гости. Наистина не съм виждала такива чанти, не съм виждала такъв тип бижута. Може да видите нашите гостинки на едно изложение, да видите какво правят те. Доверете се на българското, се казва изложението. Може да видите още много артистични и дрехи, и бижута. То продължава още близо седмица в ЦУМ. Може да отидете, да гледате, да правите каквото си искате, да вземете, да черпите идеи от там. Благодаря ви, ние продължаваме да си да разглеждаме в студиото без вас. Всичко, което момичетата са ни донесли. На вас казваме приятен ден, бъдете с нас отново утре.